правим сме в Твоето свято име. Вярваме, че Ти си тук посред нас със Твоя Дух. Молиме Те, бъди милостив към нас, прости ни, когато се грешихме, с думи, мисли и дела, ние сме слаби, немощни човеци. Молиме Те, Господи, да ни изпълва със сила отгоре чрез Святия Дух, за да можем да устояваме на съблазните, на хитростите, на лукавия. Молиме Те да опазиш нас и домовете ни, да опазиш страната ни, града ни. Господи, молиме Те да опазиш град София от катастрофални земетресения, също и всички градове и села на България. Молиме Те да ни опазиш от природни бедствия, от наводнения, от урагани. Молиме Те най-вече да ни опазиш от лукавия, от хитростите на лукавия, от лъжливи учения, от лъжливи религии, от отклонения от пътя на истината. Помогни ни, Господи, това, което говорим, това, което, за което се молиме, което изповядваме, всичко да бъде угодно пред Твоето лице. Молиме Те за нашите родини по плът, привличай ги към себе си и прибавай ги към спасяващите се. Слава да бъде на името Ти, бъди с нас, души святи, ръководи това събрание, чрез Твоите действия и чрез Твоите дарби, употребявай който както желаеш за насърчение, за изоблачение, за поправление, за изцерение и за спасение. Слава да бъде на името Ти. Господи, благодарим Ти за брат Мирослав, че е дошъл сега посред нас от Германия, е пътувал толкова време, Ти си го укрепил. Ние Те молим, Господи, да му даде съвършен мир, да му придадеш вяра, че това, което за света е трудно, за Тебе е много лесно, да регенерираш и да възстановиш една капачка или една става. За Тебе е толкова лесно, Господи. Ние Те молим да го благословиш, да го помилваш и да чуеш молитвата ни, когато се молиме за Него. Ние желаем да изпълним това, което Ти си казал в Словото си, а останалото вярваме, че Ти ще го изпълниш, когато го вършим с вяра и от цяло сърце. Ето Той се изповядал по мирния договор, от сърце се изповядал и ние вярваме, че Ти ще изпълниш обещанието си в този мирен договор, в който казваш онзи, който от сърце се изповяда, изключи мирен договор с небето, ще бъде изцерен от всяка болест и рака. Амин. И затова Те молиме да подпечатиш това откровение с изцерението на нашия брат Мирослав. За да се прослави името Ти и да повярват и други човеци, че това не са човешки думи, но са думи дошли от небето, директно от живия Бог, от престола на живия Бог. И за това Те молиме, Господи, да извърши това чудо на възстановяване на тази капачка. Душе святи, Ти твориш, Ти си живот, творяш дух. Да, и всичко е сътворено чрез Словото Божие, да, чрез името на Исус. И затова ние призоваваме Триединния Бог за сътворяване на нова капачка в десния крак на брат Мирослав. Алилуя. Да се прослави името Господне. Слава да бъде на името Ти. Господи, Ти си тук и ни чуваш и Те молиме да работиш в тялото на брат Мирослав и да се изработи нова капачка. Да се регенерират всички клетки, костни, ставни, каквито и да са там клетки, да бъдат възстановени както Ти си сътворил човешкия организъм. Господи, слава да бъде на името Ти. Благослови ни сега, помилвани, или от човек на човек. Благослови сестра Поли и брат Димитър. Ти знаеш за какво се молиме и Те молиме да бъде волята Ти за едно благословение от Тебе, отгоре, от небето, за да се радваме всички. Молиме Те за сестра Йоанна, тя очаква Твоята намеса, Господи, в нейната работа, побърза и, Господи, молиме Те, тя очаква и ние очакваме да чуваме добри вести в тая работа. Благодарим Ти за брат Наско, който е между нас сега.
Помилвай го и цери го, той се оплаква от лекарите. Ние те молиме, Господи, ако му правят операция на хернията, да бъде сполучлива. Моля те ти да ги вразумиш тия доктори с страх и трепет да застанат пред теб и да извършат операцията по твоята воля. Молиме те, Господи, за всички твои люди, които са тук на това място. Помилвай ни, бъди с нас, мини от човек на човек. Благослови ни и цари ни, утеши ни, изпълни ни със силата си, Души Святи. Амин. Слава да бъде името ти, поклон на Святото ти име, Свята Тройце. Един Бог в три лица. Амин. За тях имайте търпение. Имайте търпение.
Слушам зов
Ти прегради, ще достигна с него вечността. Ще премина си прегради, ще достигна с него вечността. Изведнъж го огря светлина от небето и като падна на земята, чу глас, който му думаше: Савле, Савле, що ме гониш? А той отговори: Кой си ти, господине? Господ каза: Аз съм Исус, когото ти гониш. Мъчно е на тебе да риташ против ръжен. Той разтреперан и ужасен проговори: Господи, какво искаш да направя? А Господ му рече: Стани и влез в града и ще ти се каже какво трябва да правиш. А човеците, които вървяха с него, стояха вцепенени, като чуваха глас, пък никого не виждах. Савел стана от земята и макар да бях очите му отворени, никого не виждаше и водейки го за ръка, заведоха го в Дамас. И три дни не виждаше и нито яде, нито пи. А в Дамаск имаше един ученик на име Анания, комуто във видение Господ каза: Анания! Той отговори: Ето ме, Господ. А Господ му рече: Стани, та иди на улицата, която се нарича Права, и подири в Юдината къща един тарсянин на име Савел. Ето той се моли. И видя във видение мъж на име Анания, влязъл и възложил ръка върху него, за да прогледа. Анания отговори: Господи, слушал съм от мнозина за този човек, колко зло е сторил на Твоите свети в Йерусалим. Той тук има власт от първосвещениците да вържи всички, които призовават Твоето име. Но Господ му каза: Иди, защото Той ми е избран съд, за да понесе името ми пред народи, царе и синове Израилеви. И аз ще му покажа колко трябва той да пострада за моето име, за мое име. Анани отиде и влезе в къщата и като възложи върху му ръце, рече: Брате Савле, Господ Исус, който ти се яви по пътя, по който дохождаш и ти, ме прати,
за да прогледаш и да се изпълниш с Дух Свети. И изведнъж сякаш люз ми паднаха от очите му и той веднага прогледа и като стана покръсти се и като прие храна подкрепи се. И преседе Савел няколко дни с учениците в дома и веднага начена да проповядва в синагогите за Исус, че Той е Син Божий. И всички, които слушаха, се чудеха и думаха, не е ли Той, който гонеше в Йерусалим призоваващите това име? И тук затова е дошъл, за да ги заведе вързани при първосвещениците. А Савел се усилваше все повече и смущаваше юдеите, които живееха в Дамаск, доказвайки, че този е Христос. А след като се минаха доста дни, юдеите се наговориха да го убият. Но Савел узна за този им заговор, те пък ден и нощ пазиха портите, за да го убият. А учениците взеха го нощя, туриха го в кошница и спуснаха по стената. И като пристигна в Йерусалим, Савел залягаше да се присъедини към учениците, ала всички се бояха от него, понеже не вярваха, че той е ученик. Но Варнава, като го взе, отведе го при апостолите и разказа им как той видял по пътя Господ и че му отговорил Господ и как той в Дамас открито проповядвал в името на Исуса. И пребъдваше с тях, като излизаше и влизаше в Йерусалим и проповядваше открито в името на Господа Исуса. Говореше тъй също и се препираше с елинисти, а те се опитваха да го убият. Като узнаха братята за това, отведаха го в Кесария и го препратиха в Тарс. А църквите по цяла Юдея, Галилея и Самария бяха в мир, назидаваха се и ходеха в страх Господен и с утехата на Святаго Духа умножаваха се. Случи се, че Петър, обхождайки всички, влезе и при светиите, които живееха в Лида. Там намери един човек на име Еней, който от 8 години лежеше на постелка на славен. А Петър му каза, Еней, Исус Христос те изцерява, стани и си събери постелката. И той веднага стана. И всички, които живееха в Лида и в Сарона, видяха го и се обърнаха към Господ. В Йопи имаше една ученица на име Тавита, което значи Сърна. Тя беше изпълнена с добри дела и милостини, които правеше. Случи се в ония дни, че тя заболя и умря. Окъпаха я и туриха в една горница. А понеже Лида беше близо до Йопия, учениците, като чуха, че Петър е там, проводиха при него двама души да го молят да дойде незабавно при тях. Петър стана и отиде с тях и когато стигна, възведоха го в горницата и всички вдовици дойдоха при него, плачейки и показвайки ризи и дрехи, що ги бе правила Сърна, докато живееше с тях. Петър отпрати всички вън и като коленичи, помоли си, па се обърна към тялото и рече, Тавито, стани! И тя отвори очите си и като видя Петра, седна. Той подаде ръка, дигна я и като повика светиите и вдовиците, представи я жива. Това стана известно по цяла Йопия и мнозина повярваха в Господ. И доста дни прекара той в Йопия, у някой си усмар Симон. Савел чу видението на дякон Стефан. Видях небето отворено, Исус стои отясно на Бога, другия превод е на сила. Но не повярвам. Нито пък юдеите повярваш. Никой не повярва. Взаймаха камъни, изкараха го вън от града и го убиха с камъни. Но
наложите сега. И Савел да види видение, като отиваше по пътя за Дамас. Той беше вземал заповеди от първосвещениците, разрешения, като отиде в синагогите да ги представи и да арестува всички, които проповядват това учение, за да ги закара в Йерусалим да бъдат бити, съдени и преследвани. Но по пътя стана нещо. Ето, че и той видя видение. Голяма светлина го огря и чу глас. Савле, Савле, що ме гониш? Що ме гониш? Кой си ти, Господине? Исус, когато ти гониш? Трудно ти е да риташ срещу ражена. Ражена има някакво значение. Имаше една магиосница в Мирково, тя беше казала там. За съжаление, църквата не са наясно. Дала си е къщата на 50-та църква, Мирко има 50-та църква и в нейната къща тя е магиосница. И ги посреща и събират и при нас идвали нейните племенници, Васко, Мария, Ана. И тя ги събира в Мирко и казва, сега ще видите какво ще се случи с Петър Вилен. И прави нещо там, бая, не знам какво прави, освещава вода, дава на всичките в църквата да пият от светената вода и кой как е пил вода, после му се пърсне главата. Болки и обаче ги е страх, наплашила ги. Сега ще видите какво ще му се случи на Петър Вилен. И аз съм си на село и сънувам, че идва един грозен, черен, парцалив мъж и казва, минава през прозореца и казва, аз съм магиостически дух и съм изпратен тук, за да те мъча. И аз казвам, почвай да ме мъчи. Страх ме е. Защо те е страх? Защото държиш нещо в ръката си. И аз като погледнах, държа ражен. Тук има ражен. И като казах така с ражена, той духна и изчезна. След два дни магиосницата ослепява. Вижте какво става. Срещу ражена. Аз не знам какъв ражен е. Но Божия ражен. След два дни тя ослепява и след това умира. Не се покая. Тя беше пратила нейния племенник Васил. Дошла, дойде дома на село и казва, молихме се в църквата в Мирково и моята леля Мария имаше видение, че ти си чупил крака и нема гипс, нема как да ти гипсират крака, докторите, та донесех тук едно чувалче гипс. Викам, махай се от тук с този гипс и го ритнах с левия крак. Обаче той го остави на прага, на портната на прага. Абе, махай се от тук с този гипс, да отивам до София, моля ти се, нека седи тук. Е, тук на прага ли да си? И аз го изритах на търни и той си отиде. И като се качих вечерта във влака, като ме заболях крака, ама жестоко ме болих. От пръстите нагоре, болката върви нагоре. Те ломи режат парчета. И аз се чудах, какво стана, бе, върта си крака наляво, надясно, на криво ли спаси, стъпих, какво. И се сетих. Станах във влака. Посочих си крака и казах, дявол е, магиоснически души, в името на Исус напусни крака ми. И усети както, ооо, и че. И след няколко дни Мария си отиде от този свят.
Магиосниците ритат срещу Ражена, антихристите ритат срещу Ражена. Те не си дават сметка. Те си мислят, сега това ще го ликвидираме, оня, еди кой си, а в действително ритат срещу Ражена. И сега аз миналия път ви казах, пак потвърждавам, препоръчвам ви тази книга Суеверията от двамата архимандрити Бисарион и Йоан, които са написали, мисля, че и книгата за Петър Дънов и за Ванга, чудесни книги и Суеверията. Обаче в тази Суеверията са написали там нещо, което е абсолютна лъжа. Всички видения, сънища и откровения са от дявола. Дявола по Божие допущение отива при християнина и му прожектира някакъв сън или някакво видение, или някакво откровение. И как? Видението на дякон Стефан от дявола. Видението сега на Анания от дявола. На Павел също. На апостол Павел. От дявола ли му се яви пред Дамаск и... И какво стана? И ослепя. От дявола ли съм? Нека ме чуят тия архимандрити и моите уважения за тия книги. Чудесни книги. За Ванга, за Петър Дънов, за Суеверията. За Суеверията говорят, нали, за кукерите, за настинарство, за тия мартеници, за всичко. Откъде идват, изследвали, чудесно. Обаче не може да се говори всички сънища, видени от кровения са от дявола. Ами това трябва да изхвърлиме Библията. Половината Библия. Yeah. Нека почнем още от начало. Още от начало. Господ говори с Адам и Ева. Нали, първите дни и по-натам, като ако продължиме в Битие, говори с Авраам, с Йосиф, с фараона, с Мойсей, с всичко това са откровения. Мойсей. А пророците, всички пророци получават откровения. Дойде Слово Господне. Как дойде това Слово Господне? Имаха видението, което Елисей каза на слугата си: уви, господаря. Господ му каза, покажи му да види, че тия, които са с нас, са повече от тия, които са срещу нас. Откъде знае Елисей? Ми той е имал видение. Той е видял, че тия са. И Библията е пълна с видение открой. Има ли лъжливи от дявола сънища? Но има, разбира се. Има ли откровения фалшиви? Има. Но не може да се отвърлят всички. Точно така се го написа. Не може всички видени откровения сънища. И аз го повтарям пред вас, някой може да не е чул. Преди, точно преди 50 години, ако аз не бех послушал откровението, което Господ ми даде на сън, сега няма да бъда пред вас. А понеже послушах, ето Бог ми удължи живота с 50 години. Нали, повтарям го, за да чуя, който не е чул. Бех командирован в Сантяго за ремонт там на някакви машини. Нали, български, американски, те са еднакви, принципите са едни еднакви. И японските, и руските, и всички са еднакви принципи. И благодаря на Бога, където ме заведаха, някой ми помагаше по чуден начин. Машини, които не е моя работа и не ги познавам. Фрези, телпери, стругове, дето не е моя работа. Обаче, взимам схемата и едно по едно, подреждам ги. Те викат, и то инженери там, чилийци, казват, схемата не е верна. Викам, не може да не е верна. По тази схема са направени хиляди машини. По тази схема са, не може да не е верна. Сядаме едно по едно, натискай бутона, върху тръгва. Обаче имаше един мотокар, който беше изронил диференциала, лагери, там, зъбни колелета и трябваше да изпратят комплект по
самолета, но моята пак командировка свършва. Търговският представител се обажда на моя директор. Удължете командировката на Петър Велев с 10 дни, защото следващия самолет на Air France се връща след 10 дни. Директорът е озлобен, защото той иска той да отиде. Той ме прати, прати ме командировка в Москва. Та като дойде време да ме извикат, понеже дойде такава заповед в завода, и той ме праща да отида командировка в Москва с един плик запечатан, отива в Министерство на машиностроенето, давам го там на другаря Лозанов. Обаче аз знаех, нали, беше ме предупредил там техническия в Сантьяго, и той иска да дадем. И ако е Божията воля, не да знам какво ми чака там в Сантьяго, Господи, па да се разходя до Москва, да видя какво става там. Нека бъде твоя, но ако е волята ти да замина, значи ужесточи го това Лозанов да ми изгони. И той като прочети, като се развика там, вика, какво ще правиш в Москва, вика, бе? Каква работа има сега ти в Москва, бе? Вика, вика, вика и друга Лозанов, че се разхода да учи. Това ваш директор за мен е полагал, вика, какво ще правиш ти там? И така, отидах, минаха нещата и аз се моля. Казах на посланника, той ми каза, 10 дена ти, за да ти плащам, нали, квартирни, дневни, пътни, всичко за да ти уреждам, само трябва ти да решиш, да кажеш, искам да остана. Утре сутринта ви казвам. И се моля вечерта, Господи, да остана ли или да се върна в България? И заспивам, и сънувам, че гледам към небето и горе в небето една златна корона. И от тая златна корона излиза глас. Веднага се върни в България. И аз казвам на посланника и му казвам, връщам се. Ама ние сега се обадихме до управлението, нали, до министерството да ти удължат командировката. Викам, аз и тръгвам, ако ми... докато, защото на същия ден трябваше да замина. И те ходиха до почтата да видят дали има отговор. Викам, няма да има отговор, защото щом Господ каза, върни се, той е спрял отговори. Връщам се. И самолета, с който трябваше да се върна след 10 дни, нали, съобщават медиите, самолета на Air France, излита от Каракас, и целият град вижда как пада в океана, всички пътници и екипаж загинат. Питам двамата архимандрити, ако бе ги послушал да не вярвам на този сън, какво ще да стане с мен? Вишех да изгора. Е, те ще ми кажат сигурно, но по-добре е да си изгорял, защото ще отидеш в небето, па сега мога да си натрупал грехове. Защото отговорите, които ми дават всички пастири и свещеници, са едни и същи. Когато ги питам, ама толкова видение има в Стария и Новия Завет, ами пророците, ами апостолите, ами Свети Йосиф, ами цялото откровение, апостол Петър, плащаницата с нечисти животни, Петре за колия, никой у Господи, това, което съм очистил ти за нечисто, не считай. Ами цялото откровение на апостол Йоан. Знаете ли какво ми отговаря? Обикновено. Ами, съня на цар Соломон. Помните? Съня на цар Соломон. Какво искаш? Мъдрост. Нали, да не ги разказвам. Ами Йосиф, ами съня на фараона, ами на хлебара, ами на виночерпица, всички ние. Да изметеме всичко от Библията. Не може. Знаете ли какво ми отговарят на мен? Ама ти да не си си въобразил, че си пророк, цар или апостол или нещо такова. Абе, аз не ви говоря за мене, аз ви питам, тия съдища и те на откровение, те от дявола ли са на тия хора? Ама сега имало съдища, ама има, разбира се, има върчащи съдища. Нали? Ето тия, които гледат порно през нощта, може да сънуват и такива поклуци. Други гледат мачове и сънуват мачове. Други
нали, аз ви това им казах, защото нали, имаме, ще се молиме за Сашо, за Николай, за другите, че искат да се оженят, да си намерят другарки. И ги питах по-рано, такива като те. Абе, не сте ли сънували някакъв сън? Некво момиче, некво момче, момиче. О, сънували сме, ама нищо не става. Ама ви като сте го сънували, че това момиче за тебе, отиваш и му правиш предложение. А не давай всеки, на всеко събрание тук бележ. Да се молиме за Сашо да се ожени. Нали той, нека ме чуе. Да се молиме за Едик. Ама действайте. Действайте, ние се молиме, ама ако се появи такъв човек. И мъжете е редно да поемат инициативата. Е, понякога и момите може да поемат инициативата, но е по... Некак си по-не им е удобно. Те могат да поемат инициативата по някакъв заобиколен начин, нали, да кажат по-момче ми харесва и така нататък. И така, верно е, че има... Нека помниме, че абсолютно всички дарби и служения дявола ги имитира. Това, което 50-ните християни читат, че не може да имитира говорене на чужди език. А това не е вярно. Това... Боржев е, ми каза, че заповядал на Дерек Принц книгите да не се читат. Защото Дерек Принц разказва за един действителен случай. Той е бил 20 години 50-тен пастир и е бил твърдо убеден, че дявола не разбира тия езици, които ние говорим. Той наистина не ги разбира, защото те се кодират. Но не може да говори човек обладан, да говори на друг език. И отива в Кения с съпругата си Лида, ми се казва, Лиди. И там има една обладана жена в Кения, която знае, нали, тъй след това, това е разследвалство, която знае само нейното си наречие в Кения и не знае никакви езици. И когато пастира там казва на Лида болестния дух, излез от тази жена в името на Исус, демона, не тя, отговаря, няма да излезна. На английски. Обаче отговаря на английски език, на чист английски език. Няма да излезна, защото вие не сте просветени. Нали? Дерек Принц не е просветен. Той е вярвал, че демона не може да говори английски. Абе, демона може да говори абсолютно всички езици. Това, което той не знае, е това, което от този, който говори език, той не знае какво говори, защо този език е кодиран. И това го знае само Святия Дух, а и човека не го знае. Човека не знае, защото апостол Павел пише в 14 глава. Когато някой говори на непознат език, никой не го разбира, защото не знае какво говори. И той, дето го говори, не знае какво говори. И ние сме си. Може да има случай, когато да знае. Нали, ма то се дава отделни случаи, като е случай с свети Ефрем Сирин, свети Василий и там едни отчелници в Египет, които Господ им дава в момента да разбират езика, който говори, примерно, свети Ефрем. Или свети Василий и ръкополага. Светия Ефрем не иска никакви титли и не иска да го ръкополагат за там свещеник. Обаче свети Василий почва на гръцки език да говори и го ръкополага на Ефрем, разбира гръцки език и му отговаря след това на гръцки и почва да говори гръцки. Така че тия неща стават. Всички видения, откровения, пророчета, лукавия се опитат да ги имитират. И затова ние трябва да се молим. Дарба за разпознаване на духовете. Когато не имаме тази дарба, не може нищо да направи. Но това, което не знае лукавия за езиците, че не може да ги разкодира. Бог ги е кодирал. Хората говорят, ето тази жена от конгрешаните е била в зъбчето и там некой е говорил
с немски думи, но нищо не е разбрал. Думите са немски, защото тя знае много добре, нали, немски. Аз съм свидетел, брат Цецо, покойния, некой Панчо го познава, говореше на език и мексиканци, така всички думи, които изговори, са испански. Обаче не може да разбере смисъл. Защо? Защото е кодиран. Кодиран. Това, което той говори, нали, го знае Господ. Знае го Святия Дух. Това е единственото, което Сатана не може да знае. Но всичко друго той се опитва да имитира. И видения, откровения, и заплахи, и може сам да се представи за някакво чудовище или за някакъв... Аз съм и казал случая за този клисарът в една врачанска църква, се моли редовно да му се яви Света Богородица. Пости, моли се и един ден, както сутринта е в храма, отварят се дверите, излиза една много красива жена. Той пада там на очите си. Света Богородица, благодаря ти, доближава, вижда в ръката и цигар. И той тогава, Сатана, не съм те викал. Има заповед на Вселенски, т.е. правило на Вселенски събор. Не може да призоваваме да ни се явява свети, умрели, Света Богородица. Не може, ние може да се молиме. Света Богородица е моли твоя син или моли Господ за мен грешник. Свети Василий или Свети Петре моли Господ за мене. Но не мога аз да кажа, Свети Петре, ако обичаш, ела тука, яви ми се до вечера да си поговорим. Не може, това е забранено, защото ще се яви друг. И затова тие, които ви казват като главче, че му се явява всека вечер Свети Илия идва да говори с него, като Ванга, че Йоан Кръстител ни се явявал, че не знам кой му се явява, това не е верно. Не е верно. А може да го сънуваш. Може да сънуваш Свети Илия, може да сънуваш, но той не е дошъл. Но ако, без да го викаш, ела, ела, яви ми се. Не може, нема да ти се яви. И това е просто от път към... И тук много залитат братята руснаци и затова, нали, те се молят на някои светия, той им се явява, той им говори и така нататък. И викат, много работи им е наговорил, но работи, които крайна сметка са опасни. Неща, които, нали, чета разни книги, нали, някой си дошъл от фронта, а той бил убит, па се явил там, па не знам кой, един светия го завел и това не е верно, не може да се явява умрели. Не може, явява се друг образ. Същото, аз съм свидетел, нали, отиваме на гробището, баща ми като почина, в 4 часа и до нея едно ще е вино и чакат баща ми да се яви. Викам, махайте се с това вино. Ма чакай, няма кой ви чакам. Нема да се яви баща ми. Дявола ще изобрази образа на баща ми. Нема да се яви, а те го правят хората и православни, са много православни, обаче отиват на гробище, чекат умре да се яви. Това не знам дали са го писали двамата архимандрити, но трябва да го прибавя. И тая глупост, защото се практикува из България. На другия ден, в 4 часа, при изглед слънце, викат да се яви умрелия там, в шишето. И така, много ги уважавам, много хубави книги, чудесни, но тук ето, всеки човек прави грешно. Всички видения, откровения и сънища са от дявола. Не може да бъдат всички видения. Има видения от дявола, има сънища, има откровения от дявола, има, но има от Бога. Цялата Библия са откровения от Бога. Цялото писание е едно откровение от Бога, пратено на човек. И така ние виждаме тук две откровения. Едното на апостол Петър, Павел и едното на Анания. Стани и иди. И той не иска да отиде. Каза, Господи, слушал съм, че този човек връзва
и младши християните в Йерусалим. И Анания какво направи? Покори се на откровението. Това вече е откровение, не е сън. Анания, ето ме Господи. А в същото време, ето, в същото време Исавел вижда видение. Той вижда видение, докато Анания чува Божия глас. Савел вижда във видение един мъж и му се казва във видението, че този мъж се казва Анания, който влиза, възлага ръце върху него, за да той да прогледне. Докато това време апостол Павел три дни не вижда нито яде, нито пие, застанал е в пост. И вижте как се покриват нещата. Единия казва Идри, а другия вижда, че той идва. Така ще стане и по-натам в 10 глава с дома на Корнили. Корнили вижда ангела, апостол Петър чува гласа и нещата се покриват. Трябва да се потвърдат. Когато има едно видение или откровение, то трябва да бъде потвърдено. Нали? От Святия Дух да бъде потвърдено също. Нали, ако има някакви откровения за някой човек или за някой, нали, брак в църквата, то трябва да бъде потвърдено, за да не изпаднеме в грешка. И така апостол Анания отива, възлага ръце върху него и от очите на апостол Павел падат люспи и той проглежда. И сега някои ученици казват, че нали той казва, да ми се ангел Сатанел да ме бие през лицето, да не се превъзнасям за какво? Поради многото ми откровения. Архимандрити да казват, нема откровения. Поради многото ми откровения. Ангел Сатанел да ме бие през лицето. И някои учители проповядват и казват, проблемът му бил в очите. Ама какви очи бе? Ето тук пише, че е прогледнал и оздравял. Ангел Сатанел значи демон, който да го препъва. Той не е виждал века добре и когато му се греши и почва да и вече не вижда. Съчиняват си, ето това е съчинение, което по същия начин, че разпространяват, че е бил вдовец, че е бил женен и след това умрела жена му и откъде го измислят. Никъде не го пише. Но ние трябва да говорим и да вярваме това, което четем в тая Библия, това Слово Божие. И когато той прогледа какво направи, веднага тръгна и почна да свидетелства по синагогите и да проповядва, че това е. Той разбра, нали, от това, тая среща, че той, когато го гони, той действително се Исус и повярва на това, което, нали, Исус му каза. А на Анани каза, той ще види колко има да пострада за името ми и после той, нали, се описва неговите страдания. Защо? Ма защото е горел християните. Ама нали Бог е милостив? Милостив е, ама трябва да внимаваме, защото Господ ни наказва. Тук, на тая земя, когато вършиме неправди. А пък ако не ни наказва, казва апостола там в Евреите, тогава сме незаконно родени синове. Та по-добре е тук да ни наказва, отколкото тук да ни се разминава и после да... И така апостола проповядва и доказва, че това е Христос, същия, когато евреите разпадаха. Но тогава, вместо да повярват, юдеите какво решиха?
Наговориха се да го убият. Въпреки това, такава е реакцията и сега. Некой, който много проповядва, или ще го убият, или ще го интернират, или ще го анатемоцат. Това е. И като позна за този заговор, разбра също така, че Господ си има начин как да ни предупреждава, че го чакат пред портите, за да го убият. Мен ме чакаше една кола пред блока. И тая кола, черна кола с сини, на син фон Хикс, временно пребиваващи чужденци, стои на средата на улицата срещу мен, срещу хода, ето излизам. И аз чувам колата, която стои на средата на улица, чака теб, за да те убие. Внимавай! Това чувам, все едно човек ми говори тук на врат. И аз реагирам, нали? Ако побегна, на къде и да побегна, тя е на 5 метра и 10 метра пред мен. Но тръгнах срещу колата, така Яво Святия Дух ме научи. Тръгнах срещу колата, тя се подигна. Нали, тя е била на скорост, държала е амбриажа, поснала амбриажа, газ. И тя тръгна срещу мен и на 3-4 метра аз скочих на тротоара. И тя протича. След няколко дни отново ми инцинираха такава катастрофа и те това, които са го правили, знаят. И тук са съучастници и пастири. Горко им, т.е. и заминаха вече. Ме пратиха да се моля за една болна от рак. И аз съм ми казал, че забелязах, че ме следи една бяла жигула. И реших да видя дали не се заблуждавам. И обиколих едно кварталче, дали по тая улица, по тая улица, по тая, после по тая. И още един път и това, жигулата си продължава да върви по мене. И тя продължава да върви. Отказах се от това пътуване, отидах, отстрани там до един, беше тъмница и те направо летеше срещу мене на тротоара да ме убие. Обаче отвътре изкрещяха: "Стълба!" Щеха да се размажат на стълба, който беше пред мен. Току-що беше бойдисан черен нещо. И не се, не се виждаше стълба. Щеха да се размажат и щеха да видят кого. Господ ме е предупреждал по същия начин, че ми замисля зло. Също Баптистката църква заповяда и в Люлин да се молиме за две болни, имат образование на гърдите. И Господ ми каза: "В Люлин капани, няма да ходиш в Люлин." И те стояли до 9 часа ме чакат вечерта, почерпили сестра Виктория с кафе, кафето я е парнало тук, минава през тръбопровода, тя взима едно такси и бега. А тя беше химичка по професия, усетила миризмата на непълна сярна или солна киселина, он е, който е завеждал батерии, усеща миризмата на солната киселина, а тя е химична, химичка. Правят и промивка, закарват и първа работническа болница, там и аз съм лежал по същата причина в отдел отравяне с тежки метали. Отравяне с тежки метали, обаждат се на сина и бащата, майка иска да се му убие. И мъжа, това не на мъжа и на сина и сина и тича, отива в болницата, посрещат го, ела тук, тръгва той по етажите, влизат в една стая, казват по двама яки мъже: "Си седиш тук, не да вдигаш врява, сега е късно вече, сутринта ще изведем майка ти." Заключват го, сутринта идват и казват: "Майка ти скочи от това и се самоубие. Ела да
уреди това погребението, ние ще прибереме сега, той отива и гледа, че това не е майка. Обаче се прави, че не знае, да, отива. Отива и вика техни роднини, един професор, си има и брата, тя е имала брата, че е професор, който работи в Пирогов. И, но не е бил на работа. Отиват, изваждат я и после толкова време я преследваха, нали, за да мълчи да не говори. Да. Да, за тия убийци. Аз трябваше да там да отида и да изпира сярната или солната киселина. А тя като е пинала от чашата, тя е усетили, какво направихте? Вземали това и изсипали в туалетата и измили. Това беше по времето на комунизма и вие някои казвате, много по-хубаво беше. Не, не, не. Да. А кой знае колко такива наши брати и сестри са си заминали, но пък и аз вярвам, че Господ ги е предупреждавал, както мене ме предупреждаваше. Казвам тия работи, ето, така стана и с апостол Павел. Бог ги предупреди, ученици вземаха един кош, служиха го там, вързаха и през стените го поснаха, а ние се чака там на вратата, за да го убият. По-късно, колко души ще прочетеме, ще стигнем до там, се заклеха, няма да ядат, няма да пият, докато ме убият апостол Павел. И сигурно се измрели от глад, защото не можаха да го убият. Заклеха се и така. Вчера ми се обади Юли, някой там постил в Благоевград. 30 дни без хляб, без капка вода. Викам Юли, не им не му веруй на той лъжи учител. Ние сме свидетели. Без вода абсурд, без храна по-можно. 30 дни изкарал без вода. Не знам, Галя може би помниш го. Работеше в БАН, идваше при нас. Цецка го помни, на них. Той дойде и вика, аз ще докажа на медицината, че това са глупости, че не може човек да живее без вода. Аз ще постя 20 дни, ни хлеб, ни вода. Ни хлеб, ни вода. А се перчеше там на събранието ми. Не го слушате, Петър Милев, той лъже пророк, лъже учител. Викам, кажи какво лъжливо казвам. Не го, аз ще ти докажа. Викам, не можеш да докажеш без вода, бе човек, че умреш. Аз ще докажа, че без вода 20 дена ще изкарам. На 12-я ден умре. Такъв научен сътрудник в БАН, не му знам фамилия, умра. Това е, това стана. Питайте Цецка на Ники. Без Божие благословение не се прави такова нещо. То не се прави така демонстративно да постиш. Какво казва Исус? Никой да не знае кога постиш. Никой. А кога постиш, кажеш, аз постя. Вече си загубил поста. В Благоевград някой каза, аз ще поста 30. Ще пости и ще си замине. И сега може да го подведат това момче, заставайте 20 дена или 10 лева, 10 дни без вода, без... Нема нужда. Може да постиш без вода и без храна, 1-2, максимум 3 дни. На моята баба, там роднина, ама не, на нейна сестра мъжей. Тремирил е, 3 дни, завели. Ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощ. 3 дена. Не е пил вода. И е хъпнал много хубав такъв боб тепсия и сутринта се му намерили обратно. За кой е това? За какво се прави? То не става така. Предупреждаваме ето тия неща, хората да внимават. И така спуснаха го и Павел отиде веднага в Йерусалим, да, искаше Савел, още е Савел, да се сприятели с християните, но всичко отбягаха, като знаеха, че той е предавал и е влачил
християните да ги бият и да ги преследват. Но се намери един християнин, Варнава, той го заведе при апостолите, разказа цялата история, какво се е станало при Дамас. И затова апостолите го приеха, той започна да влиза и излиза от Дамас, да проповядва и в Дамас, и вън от Дамас. И доказваше и на елинистите. Елинистите са хора от елините, които са приели еврейската религия. Нали, там гърци, от Елада, там тия райони. Нали, приели са и те са също с тая религия на юдеите, Моисей. И им доказва, че това е Исус Христос. Но те ето също се озлобиха и се опитаха да го убият. Вместо да повярват какво става с техната, защо е така? Защо така се получава? Защо и мусулманите, ако отидеш да им говориш, може да те убият? Димчо беше ходил в Родопите, в едно село, и за там да си купи хляб мусулмани. И попитал, вие има ли тук християни? Не, ние сме мусулмани. Какво ще направите с мене, ако аз почна да ви проповядвам да повярвате в Исус Христос? Ами и това дете, но ще го направим да те убием. Добре, защо ще ме убият? Защото така казва Коран. Който ви проповядва нещо по-друго, да бъде убит. И сега, да извинява, нали, и професор Цвиленов и казва, това го няма в Библията, ама има го в Библията. Нали, той е професор, той знае, но пише в неговата книга там, Исляма или какво беше? Християнство и Християнство. Има го в Библията. Моисей и Бог му каза, нали, ако баща ти, обичната ти жена или сина ти те надумва да отидеш да стоиш на друг, твоята ръка да бъде първа върху него, да фърлиш върху него камък. Това го правят, ето, това, за това го правят и елинисти, ние се чудим. Ами, защото такава е религията. Това е исляма. Това е юдеизъм. Не се заблуждай, защото някакви си ми е юдеист, да, религията на юдеите е също като християнската. Нема такова нещо. Нема такова. Отидеш и им говориш за Исус Христос, може да те ликвидира. Аз го видях в Израел. Може ли да изпеем една песен? Може. Велики Боже. Първият куплет, добре, радост. Вторият куплет, да. Четвъртият куплет, не, мотвай, не искам да случваме никакъв Христос. Леле! Голям трън и ме случите. Трън. С Христос. Трън. Първият куплет, да. Обичал ги е Господ, нали, наказвал ги, всичко хубаво, обаче последният куплет, не. Не иска да чуят. Но между тях има хора, които приемат. Едно момче, пек в един дом там на Мони и Антония, и той ми извика на терасата. Един младеж, може би там към 17-18 годишни, вика, брат Петре, аз вярвам в Исус, не на тия, вика, не им каза и че Исус мой да ме тръгва. Аз вярвам в Исус и си се моля на Исус. Ето ги, има същата история. Затова тия юдеи, които ние може да срещнем, които срещнах и аз с много добро отношение към българите, приеха ни каквото опитваха, за да ни помогнат, на брат Петко и Стара Райна им намериха работа. Това са юдеи хора. Мен ме заведаха там, има българо-еврейски някаква организация. Нали? Заведаха ме и при там някакъв православен свещеник, който искаше да ме прави евреин. Нали? Предлага ми, не? Моята баба се казва Ана. Как се казва баба? Едната викаме Ана, а другата е Ефимия. Вика, Ана е еврейско име, а Ефимия е гръцко, ставащо за еврей.
Какъв е този свещеник? Викам, не съм съгласен да ставам никакъв еврей. Аз съм си българин. Ето ги и те искат да го убият. И тогава отпратиха го в Кесария и го препратиха в Тарс. Значи отиде в неговия край. Това време църквите и цяла Юдея, Галилея и Самария бяха в мир, назидаваха се, утешаваха се и много ученици се прибавиха към църквата, водени и ръководени от Святия Дух. И тук по-надолу апостол Лука, нали, евангелист Лука, ни разказва за два случая с апостол Петър, който обхождайки горните страни е стигнали при християните, които живеят в Лида. Там намира един човек, вижте как действат апостолите и как действат днешните молители и днешните изцелители. Апостол Петър отива при нея и му казва: Ене, Исус Христос те изцелява, стани и си събери постелката. Толкова. Имаше ли големи викове, крясъци, падали си по земята? Не. Не мисли постелката, стани. Какво казаха на този, който седеше пред красника? Сребро и злато аз нямам. Но, което имам, това ти дам. В името на Исус стани и ходи. Стоп. Разбирате ли каква е разликата между това, което говориме? Защото Бог не е в множеството. Нали, аз съм ви казвал, Бог ми е отговарял за дарбите. Какво значи дарбата? Какво значи власт от Бога върху всички? И сега слушам пастири говорят и не знам какво говорят. Господ даде власт на цялата сила на врага на всички християни. Верно ли? Не. А не е верно ли? Даде власт на всички християни на цялата сила на врага. И маса хора са затънали и са закъсали, защото гонят дявола и не знаят какво говорят и го наричат гасеница, червей, не знам какъв, махай се и после закъсват и не могат да се оправят. А писанието какво казва? Арахангел Михаил не посмя да изговори хулна дума против Сатана. А му каза Господа ти запрети. А тия хора хулат и не знаят какво говорят. Хулат и викат, ние имаме власт. Нали? Съжалявам, някои пастири си заминаха, но те се препираха с мен. Не! Бог даде власт на апостол и тази власт имаме ние. Ами, а не, действайте да видим какво става. И нищо не става. И нищо не става. Защо? Аз съм ви го казвал, какво значи власт? Господ ми каза, давам ти власт над кандидат студент. Давам ти власт над студентите. За който студент каже, че изкара изпита, ще го изкара. За който кажеш да не го изкара, няма да изкара. За да разбереш какво значи власт. И идват две момичета при мене. Едната е много добра, отличничка и казва, моята приятелка Лидка няма да може да влезе, тя мъчно помни. И аз не съм им казал на техно, си казвам на Бога. Господи, тая отличничка да остане за следващата година. А тая слабата да влезе. Слабата влезна, отличничката остана. И отличничката, а те сигурно са ме наклепали, че аз съм християнка. Викам, не са те наклепали, до година ще влезеш. Ти откъде знаеш? Опитай, ще видиш. И до година влезна. А ти откъде знаеш? Не знам. Втори случай.
И сега има една наша сестра, няма да казвам името й, имаше 5-6 изпита. И аз знам, че това, което сега го държи, искам да ви кажа, но и че аз съм учил в техникум Сталин на времето и имахме учители, които казваха, това, което сега въобще не трябва да го учите. Вика, обаче това е в програмата. Учиме, примерно, парни локомотиви. Има ли сега парни локомотиви? Тук-то не има. Може да има нека, но ние трябваше да знаем какво е деклик, какво е това, какво е нещо. Съм запомнил деклици и не знам колко от парните машини. И сега, аз знам, че тая сестра е много усърдна, много добре, че те гледа си, нали, уроците и казва, отивай, не се притесняваш. Научи един-два урока. И тя учи един-два урока, нали, че изкарам някой път да ви кажа дали е верно. Отива и се пада точно това, което е научил. И не само изкарва изпита, но изкарва шест. И 4-5 изпита и 5-6 са, всички да се отличат. Тя ще си научи материал, който ще й трябва и тя трябва да го учи и за напред е много съвет. Имаше една сестра Калина, която не смеше да отиде на изпит. Антонио я познава, тя се ожени за пастир Локов. Трепереше, когато трябва да отиде на изпит. И каза, Калина, иди и ще изкараш отличен. Послушай ми, повярвай ми, бе. Абе как ще ти повярвам? Отида и чака там последна. Стои всички минат и тя последна. И дойде и ликова. Изкарах, отличен. Изкарах. Разбрахте ли какво значи власт? Казваш и то става. Това значи власт. Ама за кандидат студенти. А за женитбите не става. Тук ми пишат, нали, Сашо Миличкия, Николай и други да си намерят, момичета искат да си намерят. Там вече не мога да кажа. На Господ може да ми намерят. Да, Господ може, но не мога да кажа. Утре да си жена. Това значи власт. И какво стана? Ето тая власт над болестите я получиха апостолите преди 50-ница. Защото слушах един брат от Конгрешанската църква, един пастир, казал на 50-ница, всички пастири имат цялата власт. Нямате цялата. Исус им каза, давам ви власт на цялата сила на врага. На тях, на апостол. Имаха ли тази власт? Имаха. Е, не, стани, край. Едно изречение. А иначе и да рипат, и да скачат, и да... Каквото и да правят, не става. И не само това, но и в Иопи имаше една ученица, Тавитас, което значи сърна. И тя се разболя и умря. И повикаха апостол Петър, той отиде и не знам, изкара ги навънка, за да не пречат. Остана при нея. И какво направи? Обърна се към тялото. Тавито, стани! Тя отвори очите си и като видя Петър стана. И какво стана в този район? Това стана известно по цяла Иопия. И мнозина повярваха в Господ. И доста дни прекара той в Иопия, някой си Осмар. Симона, където ще види видението. Нали, за плащаницата. Това ще го разглеждаме по-натам. За нас какво е важно? Да вярваме на всичко това, което е писано. Да вярваме на всичко това. Да вярваме, че Господ иска да изцарява, иска да възкресява, иска да го прави това. Да го вярваме и да не се съмняваме. Но има едно нещо, което е много важно. Да бъдем послушни на Това, да бъдем послушни на Това, което се моли. Нали, каза, Господи, и цари, еди как си направи това и ако в себе си каза, о, няма да стане така. Защо? Защото, казва Исус, ако двама се съгласят да поискат нещо от Отца в Мое име, ще им се даде. И с
се молят един болен и един се моли за него. Единият вярва, другия не вярва, другия не е съгласен. Казва, така ли ще стане? И това, който се моли, казва, направи това така, така, така. А другия вика, няма да стане така. Няма да стане. Трябва да се съгласиш. Миналата седмица сънувах едно младо момиче, че дойде при мен и ми каза, че е болно. И аз си казвам, искаш ли да оздравееш? Искам. Ще оздравееш само при едно условие. Това, което ти кажа, да го повярваш. Ако ти в мисълта си, в сърцето си кажеш, че това не е така, няма да оздравееш. То може в твоите очи да изглежда глупо. То може да изглежда, че не е вярно. Но ти, ако не го повярваш, няма да стане. Защото трябва да се изпълни условието. Двамата да бъдат единомислени. Двамата да го вярват. Единият, дето е болен, и другия да го повярва, дето се моли. Ако човек се моли без вяра, само да отбие номера, то няма да има ефект. Няма да има. Затова ние вярваме, че като се молиме, нали, Господ ни чува и той сме свидетели и виждаме резултатите. Виждаме ги. Един след друг. Най-различни случаи на изцерение. Затова е важна вяра. И затова казва, да бъде според вяра. Ама докторите казват, ама докторите да казват какво си искат. Да казват какво си искат. Да бъде според вяра. Нали? Молиме се за пастир Бранков от 50-та. Болен от рак. Рака обхванал като в найлонови торбички двата дроба. Целите дробове вече са обхванали. Той не може да диша. И после като свидетелство ще казва. Не мога да дишам. Опълно се искам да правя. Не мога. И причерняви, потълвам и запах. Сутринта си събудил, поймал въздух, аз мога да дишам. Скача, тича в коридора, среща вика професора. Къде си станал, бе? Ти нямаш бел здрав, ще падеш добре. Нема, бе, докторе, здрав съм. Ти ли си здрав, бе? Легни там. Веднага сега ще дойдем да ти снимаме. Да те снимаме. Легам аз, идват те, тия рентгенолозите, носят разни железа, вика там е момчета. Абе, махайте ги тия, аз ще дойдем до рентгена да ви снимам. Може ли да хоча, бе? Мога, бе. Отива там, снимат го. Отпред, отдясно, отляво, снимки, четири. Наредиха ги, вика, на един канал. А от другата страна са наредили снимките с рак. Тук няма нищо. Гледат, събраха се докторите, врахват на бой, гледаха някакви един. От докторите казват. Вижте какво, това, което тук ни показвате, не са снимки на един и същи човек. Това е невъзможно. Обаче, помогнала им там медицинската сестра при снимките, че на едните снимки е написала Константин Бранков, а на другите Костадин Бранков. Той е Костадин. Ето, това са два различни човеки. И питат там рентгенолога. Познавате ли това? Познавам го много добре. Тия снимки негови, негови, а тия, ми тия са негови. Ма не може да бъде. Не може да бъде. Бранков жива, може би още 20 години след това случай. Не може ли да бъде? За Бога всичко е възможно. Може да бъде. И веднага го извикаха в държавна сигурност. Абе ти, какво си разправил? Вика там, че си царен от рак. Не вика и царен съм. Ти знаеш ли, че ние може да вземе документите от раковата болница и да те изложиме, вика, по телевизията. Али вземете ги да... Вземете ми, па ми ги дайте на мен. Защото аз ги искам там от директора на болницата, дай ми тия снимки. Той ви, не може, тия снимки ще ги показваме на студентите, на студентите да видят, че има, че стават и чудеса. Студентите да знаят, че стават и чудеса, ама дали е за това, не знам. Дали е за това, не знам, защото когато
тази Светанка Харизанова беше болна от рак, аз сънувах сън и да я помажи, за да я изцера. Това е първият човек, който съм помазал. Отивам, минавам тук по улиците и ми среща две сестри, Валя и Кънчето, и се смеят. Викам, за какво смеете? Ми? Кънчето пита, къде мога да го намеря тоя Петър Велев? Аз си казвам, его е и на срещу нас. Какво бе, какво има? Ами вика, братовчетка на мъжа ми умира и ме помолиха, ако може да дойде да се помоли. А аз съм сънувал сън. И не я помоли. Разбирате ли какво става? За да оздраве. Съответствие. Отивам, помазвам я, Кънчето казва, цялата тая се изпълни с някаква виолетова светлина. Жената не можеше да мръдне, чака я да кови кости, не може да мръдне. Всичко го не може. И след като я помазах, тя каза, трябва да стане. Викам, ставай. Майка вика, тя не може да стане. Не се бърк, ставай. Тя стана, отиде на туалетата, тя се опули, майка си. Тя не може да стане. Е, нали стана сега? Не можеш. Може. Веднага е докладвало на другарите от Държавна сигурност. Викат ме първо районно, майор Николов. Абе на тебе, кой ти е дал право да ми росваш? Ти да не си владика. Викам, Господ ми даде право. Какъв Господ? Господ ми каза да ми росвам жената и тя оздравя. Нали вашите хора сега ми росвали, тя ще не оздравя. Немаш право да ми росваш. Има. Има. Право имат само владиците, свещеници и пастири. Викам, кой им даде това право? Светия Синод. Викам, на мене Светия Синод не ми е дал право, обаче Господ ми е дал това право. И резултата го показва. И резултата го показва, да. Резултата го. Иди и я помажи. Когато има такова откровение, бъди абсолютно сигурен, че човекът ще стане и ще бъде изцерен. Господ да се изцерем може. Той като каже нещо, веднага става. Веднага. Така е, както и сега с Сърна. Аз съм уверен, че апостол Петър е имал това водителство, че този човек ще стане. Господ му е, го е водил. Кой го е водил? Святия Дух. Святия Дух, той, който ни ръководи и който ни води. И затова не се съмняйте. Аз съм, нали съм ви разказвал този случай. Иди, в един кое си село, там има една умряла жена, изпади всички там да излезе от вънка, кажи на телото да стане и тая жена ще стане. Викам, Господи, моля ти се, не мога, няма да стане, жената ще си отиде, да не умира, нищо няма да стане, не го вярвам, не мога да отида. Обаче отидах. Намерих жената, отидах при нея и тя ми каза, жива и здрава. Нещо стана, но ще спе с мен. Нещо стана, започнах да... Нещо ми се гади, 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 почнах да потъвам и изведнъж се намери хубаво. И тръгнах, вика, отивам на края на селото там. И там един ангел, вика, маграмадец, с един такъв горящ меч, вика. А с мене върват няколко души. Върнете я веднага обратно. И те закараха ме и ме докараха тук, аз казах, и че съм. Щеше ли да стане? Щеше да стане. Ама къде ми е вярата на мен? Господи, жената ще си умре, може да се не ме занимава и ще умре. Да възкресявам мъртвите. И после няколко пъти ми викат да възкресявам такива, дето, нали, знаете, на... беше катастрофирала от мотоциклет, там някаква катастрофа. Те извадили мозъка от главата, викат ме аз да се моля там, викам, не е да стане. А и не ме занимайте с такива. Втория случай беше едно момче на Бачо Киров. Наркоман. Изцерен. Започна да ходи редовно на Бачо Киров. И там две момичета му казали, а докторите му казали, момче, ти си без черен дроб. Черният дроб ти е скапал. Ако не пиеш тия неща, значи
казват, те му казват, тия неща ти даваме, които трябва да ги употребяваш, иначе ще умреш. Обаче тия момичета му казват, а, остави ги докторите ви, Бог, защото те освободи от наркотиците, той може да ти цари, да ти направи нов черен дроб. Фърли тия буклуци и не ги пи, и той ги фърли и умира. И те пристигат младост. Моля ти се, брат Петър, да отидем да се молим за възкресение. Ма викам, как ще да се молим за възкресение? До вас кой ви каза да му казвате на това момче да правя казва? Откъде знаете? Ма нали Бог е силен? Ама Бог нали може да го изцели? Нали може да го възкреси? Може, викам, и отивайте там, молете се, извикайте пастирите там да се молят. Ама те не искат. Ние сме уредили, вика, в Пирогов, да влезнем в моргата и теб ще те заведеме там, на портала, всичко разделено, да се помоли за това момче. Към няма да отиде. Защо? Защото няма да стане. Защото няма да стане. Кой ми каза вие да казвате на това момче? Кой каза ли ми? Некой Господ каза ли ми? Кажете, кажи му да прави лекарство. И отишлите. Цяла нощ се молили и нищо. И пристига майка им, тия две момичета, и като ме подбра дома, ти ли бе, ти си виновен, моите деца да отпаднат от вярата. Викам, аз какво съм виновен? Що не отида да се молиш там? Нема да отида. Нема да отида. Не става така. Четвъртия или петия случай. Не, още. Когато майка ни почина, тя се обади да дойда, аз да отида на гробище да се моля за майка. Аз работех в Кезио. Сутрин трябва да отида да взема един камион, работилник. От КАТ да го закарам долу на гара Север. Да го натоваря с работници, да закарам тия работници в Кремиков. Наравно. Да се върна обратно. Нали, оставаш всичко, идваш да се моли за майка. Няма да се моли. Ние се молихме за майка ти, майка ти не повярва за някои неща. На мен ми се откри за нея, че има някакви вяра, нещо в египетски работи, в някакви окултни и казвам да очисти къщата си от тия буклуци, ако иска Господа и цели. Тя нищо не направи и си замин. Сега казваме на Бойка, да ти цели, очисти си къщата. Очисти къщата, вътре в тая къща има окултна литература. И свърли я, защото ще ви изтреби Господ. Ето баща ти си отиде, майка ти си отиде. И ти ми се разсърди, от тогава и напусна църква. Защото не съм отишъл да се моля. Дойде, майка и почина. Аз се виждам в брилянтно бяла рокля. Свести брилянт. Майка беше кротичка, не знам, може би Бойка я помни. Идваше она. Много кротичка жена. Много! Блаженни кротките, защото те ще настанат земята. А вижте какво става сега сина и дъщеря. И тя, да отидем в гробищата да се молим, Господ да възкреси майка ми. Нема да стане това. Майка ти си замина при Бога в брилянтно бяла рокля. И ти последвай нейния пример. Последвай примери. Те ми се сърдат сега, защото отидахме. Извикаха ни Хазар Васанов, едно момче се качило да се снима тук на един на гарата, на един на вагон. Не вагон, а локомотив. Локомотив. А, високо, да. И от високо тук го удра и пада долу. И в църквата обажда ми се секретарката на Хазар Васанов, ела да се молим за възкресение. Викам, айде, сега ще отидем, отидем. Това ми се обаждат, кога беше, вечерта ли беше. И аз обаче предварително сънувам, че това момче мина през една река в бела дреха, но с една такава, как се казва, един елек, който е сип. Сип елек и бяла риза и казва, аз си заминавам. И си заминам. И им казвам, нема да стане. Не, ела, отивам аз там. Почнахме, извикахме родителите.
Викам, трябва сега да направя едно отричане, защото може да има наследствено обременено. Може вашите бащи да са извършили убийство. Това убийство гони и вас, и синови. Няма нужда от никакви отричане. Абе, хора, защо не извиквате? За какво не извикваш ти тука? Да се молиш там за това, да възкръсне това момче. Добре, айде да отидем да се молим. Ти да се молим, те събрали 20 души и го разтриват, търка го да е топъл, за да може да възкръсне. Ние да се помолим, обаче то ни наруга, Хазар Басаров ни наруга и двамата. И ние си тръгнахме, така ли ще стане? Да се ругатни. Вие ли ще ми кажете, бе? Ние не ти казваме, ние казваме на бащата и майката. Ако искаш детето да оздраве, трябва да се покаяте и да се отречете от наследствено време. Това, не е, това е Стария Завет. Нема наследствено време. Има наследствено време. Има. И затова сега ние се молим за Миро. Миро, има наследствено обременено. Аз се радвам за тебе, че ти си прочел мирния договор. Не веднъж. Нали? И ти казвам. Аз вярвам, че това, което ми е дадено е от Бога. Защото съм го опитал. От опит. Нали? Отивам и при някакви боли. Му казвам. Трябва да се отречеш от мирния договор. Това, ако нещо си прави. Ако знаеш баща ти, че е извършил убийство или бил информатор, доносник, казваш, обичам го, но се отричам от грехове. Ако си извършил прелюбодейство или нещо друго, не е нужда да го кажеш пред църквата, но го изповядаш и казваш, това е така, така. И ние сме свидетели напоследък, миналата година, дали една жена умираше от рак, сега се интересуват. Някои искат да й дадем името, да дадем коя. Да. Няма да стане. Да. Нали? Майор искаш от мене всички царени от ранг да му докладвам там на него. Викам, а няма да стане. Що? Ма защото ще ги ликвидирате. Е, как така? Ами те така. Да не свидетелства. Да. Затова тия, които са изцарени от ранг, да си мълчат и да си траят. След 3-4 години идват. Нали, моята племеница беше болна от рак. Бог е и цели. След няколко години идва дома при сестра ми. Къде е Румяна? Румяна е в Африка. А къде са документите? Ами няма ги. Къде са? Ами в кофата за Бокук. Защо? Защото не искам да имам такива документи вкъщи. Румяна преживе 35 години. И аз сънувам от тук съм. Тя е там. Роми, сънувах, че някой ти даде една чиния с отрова. И чувам, отрова, внимавай, какво едеш, внимавай. Моли се за всяка храна. Исус казва, ще изпиете нещо смъртоносно, няма да ви намери. Румяна си дойде и почина. За мене са е ликвидиран. Защо? Защото фармацевтичната индустрия печели стотици милиарди долара от лекарствата на болните обрати. Стотици милиарди! И затова получите ли изцеление, мълчете. Мълчете си. Как ще прославяме Бога? А, това да. Бех болен, Бог ме изцели. Благодаря вам. Бог ме изцели. Това е, което трябва да правим. И да вярваме. И да вярваме, че Той е Бог, върши чудеса. За Него, дали е рак, дали е... Аз съм свидетел, казвам ви. Пенка от Ямбол. Отиваме с пламен. Те са ме търсили цял ден. Не могат да ме намерят. А в мене идва една мисъл. Трябва да отида до пламен. Нещо караме да отида до пламен. Отивам при пламен. Вечерта, нали, март месец беше студено и аз отивам и викам, пламене, некои, нещо, има ли някакъв проблем? Търсете, вика там от Ямбол цял ден. Къде ходиш? Къде трябва да отидем? При Стара Петранка. Отиваме там. Какъв е проблем? Тумор в главата. Утре ще отваря черепа. Утре ще отваря черепа на пенка. Показваме едно такова шишенце.
от светител, който ще го бият в вените, за да скенера, да се види къде е тумор. Мъжа и казва, аз съм воен. Ако утре моята жена е здрава, аз ще капитулирам. Аз съм атеист, но ще повярвам. И ще капитулирам. Утре, ако тя е здрава. Добре. Само, че сега, щом си атеист, ако обича да напусне стаята. Защо? Защото ще пречи. Ние тук се молиш ти и ще философстваш. Отиви другата стая. Отиде там. Ние се помолихме. Една обикновена молитва. Запрошка на молитвите. Аз бех застанал зад нея. Положих ръка върху главата и тя извика. Слава на Бога, нещо излезна от мен. Какво излезна? Една змия. Каква змия? Толкова голема, вика, змия излезна от тук от главата. И прави така. И изведнъж от небето се спуска една ръка, хваща змията и тя се мета в ръката и вика, змията увисна. Вика, значи змията умря. И вика, честито, честито възкресение. Това и царение. Тя се зарадва много, обаче по едно време, както говорехме, тя изведна стана сериозно. Не му вярвай! Не му вярвай! Сега ти те лъжи, че не си царя. Тя се усмихна. Отидаха на другия ден да проверят тумора. Служиха на скенера. Няма нищо. Докторите се обаждат във военното. Може ли имаме една пациентка за операция, определено днес сме готови, но нашия скенер нещо е развален. Да дойдем да я прегледам. Може. Печихаме на една линейка, вика, да карахаме на седмията. Гледаха, гледаха, вика. И там повреда. Каква операция ми? Тази жена има никакъв тумор. Никакъв тумор. Обикараше цяла България. Мъжа й не повярва. Мъжа й се пропи и умреха. Пропи се, стана алкохолик и умреха. Какво става? Камък за препъване. Камък за препъване. Това съм го видел. Митра, тумор в главата. Мъжа й работи в военно министерство. Дъщеря й работи в Министерство на просвета. Не са прости хора. Докарали някакви лекарства от някой българин от Австрия, който бил открил лекарство против рака. От Австрия. Гълта лекарството. И аз си казвам, Мишко, това е демон. Това е демон. Това е демон, трябва да бъде изгонен. С химикали няма да стане. А? С химикали няма да стане. Няма да стане. Молихме си за Митра и тя дойде заедно с дъщеря си на Болина Ливада. Дойде жената на Болина Ливада жива и здрава. А когато ние отидахме да я видиме, тя седеше там на един диван и се опита да стане и се строполи до дивана. След молитвата нейната племеница каза, брат Петре, моята леля се разхожда из апартамента. На следващата седмица. Моята леля е на вилата и се разхожда. Отиват на преглед, слагат на скенер, казва дъщеря и на някакъв тунел се разходили там. Търсят клетки и дракови, нема ръка. Кой ще ли майка? Докторе, ако ти кажа, може да похудиш и да пострадам. Абе, как ще пострадам, бе? Аз гледам тук документите и виждам кое е станало. Кой ще ли майка? Молихме се на Бог и Бог я изцени. Не се очудвам. Не се очудва, обаче вижте какво направи. Сега има конгрес във Варна на онколозите. Ще подготвиме майката и ще я закараме там, да я видят онколозите, че стават и чудеса. Също като при Бранков, стават и чудеса. Ама на него не му правиха нищо, на Бранков той не се и съгласи. И малко преди да замине, няколко дни преди да замине за Варна, да й направят една химиотерапия. Дума не се е. За всеки случай да не би да има някоя ракова клетка и да се изложат. Ама да ли е това? Да се похвалят. Али да се похвалят. И по време на химиотерапията тя умира. Митра умира.
Ракови клетки има. Има един минимален процент ама ракови клетки. Ама всеки човек има ракови клетки. Точно така. Ба всеки човек. Така. Аз чета за Атон, има някои там няколко, няколко монаси имат по 2-3 вида рак и живеят по 20 години с този рак. Точно така. И, и живеят. Изобщо не. Хората си живеят за в Атон. Така че проблема с рака е такъв, но ние знаем, че това е демон. Значи миналата седмица сънувах сън, че съм някакво село. Тук е, около Перми. Трябва да ви кажа, че преди години, на всеки 31 ноември ли беше Хелоуин? Да. На всеки 31 ноември ми се обаждаха от Перник или от Пернич. Жив ли си? Петре, жив ли си? Жив. Здрав ли си? Здрав. На всеки 31 се обажда. От къде се обажда? От Пернишко. От Перник и от Пернишко. И последния път им казвам, ей, млъквайте, защото ще ми изпреварите. От тогава не са се обадили. Но сега, аз сънувам, че съм някъде там в Пернишко, някое село. Влизам там и гледам по пътеката, пътеката наредени човешки глави с крила. Само главата и тук крила. Обаче черно. Наредени така, умрели. Черно. И получавам това знание. Това са демони. Демоните нямат тела. Те искат да намерят да влезат в някое тяло. Но тия демони са избити и са унищожени. Защо? Защото Господ ги е ликвидирал. Господ ги е ликвидирал. Може би това са демоните, на които ние сме се молили Господ да ги унищожи на болните от рак. Нали, аз в тази брошурка сте прочели съм. 20 и няколко души съм знам, познавам и тия хора, които Господ ги е изцелил от рак. И сигурно това беха 20 и няколко демона, които са мъртви. Само глава и крила. Е, от тук натам му са крилата. Но от черен, но от мъртви. И затова, като се молиме, може да ми прави впечатление, че аз казвам. Умри, душе на рака и напусти това тяло. Святи душе, регенерира и възстанови и очисти това, което този демон е извършил и направил. Вярвам, че е така. Демона влиза, когато ние извършим смъртен грех, или по наследство, извършени наши кръвни на убийства и така нататък, той се настанава в нашето тяло и почва да образува вътре в тялото, да образува негово тяло. Него, което воюва срещу нашето тяло с цел да го ликвидира. Да го уби и да го унищожи. И за това ще се молиме така и вярвайте, че когато казвам на рака, умри и напусти това тяло, вярвайте, че Господ ще го унищожи. Аз не мога да го унищожи. Нито такава сила, нито благ. Но когато кажем Господ и го вярваме, и то става. По същия начин, сега тази жена умираше, али, за която ви казвам миналата година, обадиха ми се и ние бехме в... Къде беше там, в Южна България. Една жена умира, може да минете през нашия град, да се помолите за нея. От кого умира? От рак. Умира от рак. Отидахме ние там, това правило ли си правило? Това правило ли това? Това греши ли? Греши, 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 греши. Добре, достатък. Али сега да направим отричане по мирния договор. И когато е вода, това, което не е вода, когато е вода и тя повтара след мене, изведнъж усети големо присъствие и помазание. И тя го усети, Димчо го усети, аз го усети. И се помолих и казах две-три думи, душе на рака умри, напусни това тяло. То. И ми се обаждат след това, като пише и тази брошура, пише точно това. Тия моменти там и ми се обаждат по телефон. Абе, брат Петре, нито или телефонът ти е затворен, или е заетворен. Кога ще намерим? Защо, бе?
Абе, защото имаме една радостна вест. Ами сестрата, за която се молихте, отиде на преглед, на скенер. Няма го рак. Втори преглед, няма го. Трети. Пет пъти са снимали на скенер да видят къде е чадно рак. Рака беше на белия друг. Няма го. И ние отидахме от тех. Майка и радостна, тя ни посрещна, фърли се, прегърна Димчо и тамана се фърли върху мене, аз си подавам ръка така и там и една ръката. Викам, айде да не мислите сега, че ние вършим чудесата. Бе, хора, Господ ги върши. Господ ги върши. Но трябва да се издаде тая заповед. Да умре демона на рака. И Бог го върши. Но кога? Когато човека се изповяда по мирния договор и каже: обичам баща ми, майка ми, баба ми, дедовци ми, до четвърта рода, но се отричам от греховете, от престъпленията, от беззаконията, отричам се. И Господ го прави. И който го направи от сърце. Защото когато написах мирния договор, сънувах сън. Ето тия архимандрити, че се намирам на площад Пирдоп. Имаш такъв площад там на подове. И чувам глас от небето. Какво държиш в ръката си? Мирният договор на грешника с небесното царство. Това е универсално лекарство против всички болести и рака. Който от сърце, неформално, го приеме и се старае да го изпълнява, ще бъде изцелен от всяка болест, от всяка немощ и рака. Защо казва и рака, не знам. Това беше. И аз съм свидетел на хора, които го приеха и са живи и здрави. И сега са живи и здрави. И които го отхвърлиха и се молиха хиляди за тях и те си заминаха. И се подиграха даже с, нали, присмяха се на мене, отхвърлиха го. Молиха се 50 църкви в България и още толкова по света. И си отидоха. Защо? Защото това, което го чух, Господ пази авторитета. Пази авторитета. Това се казва говорящо слово. Нема го Библия. Библията нема за никакъв мирен договор. Това си е ваш проблем. Но Господ го казва. Защо? Защото това човечество, преди това имах друг сън, чул глас от небето. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поклонение. Господи, какво да правим? Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с небесното царство. Това е условие. Всеки да се помири с брат си. Ако имаш брат или сестра, или помири се, ако има война, помири се, за да има резултат. Прости му, каквото и ще да те ограбил, там сте се делили за имоти, сега Сашо се занимаваме само с неговия брат. Остави брат и там, остави му селото да го работи, не се занимавай. И резултата е на лице. И резултата на ония, които го се присмяха. Но той глас, втория каза, а който го отхвърли, за него да се молят хиляди християни от много деноминации, няма да получи изцеление. И точно тук се спъват много християни, включително и моята милост. Ти за какъв се мислиш сега? Та, значи други хора да не се молят. Ма да се молят, но ако мирният договор е достигнал до тях и те са го отвърли, защо го отвърлят? Какво намирате в този мирният договор? Прости ми, че съгреших с думи, мисли и дела. Прости ми и очисти ми наследствено обременено. Ако има клетви, магиосничество, унищожи ги. Какво лошо ги? Унищожи ги. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Днес отидах на село и там съм натрупал една каца вестници, да си подпалвам печката, като идва на село. Взима един вестник и сега там почва да чета. Това 2008 година. Студентски
студентски град в София е Содом и Гомор. Изказване на хора от полиция. Какво става нощно време в Содом в това бъд? Всяка нощ става сбиване. Всяка нощ толкова много полицаи сме струпали там, че не мога да се оправим с тези студенти. Живеят 20 хиляди. Всяка вечер има около 40 хиляди. Около 10-20 хиляди проститутки от целия район отидат там в студентски град. Какво е това? Ще очиста земята от това извратено и нечестиво покоение. Ние живеем между християните и не знаем какво става. Ние не знаем какво. Колко дилари, всека вечер, какво става там. И всека вечер, точно в 10 часа, почват да гърмат снаряди там, фойерверки. И ние вика, около 12, това говори полицая. Голяма част от студенти са пияни. И ние ги свърляме от заведенията, защото ни викат задържатели. Изкарай ги, че правят скандали. Ние ги свърляме на улицата. Като излезат на улицата, от другия ресторант идва друга група. И той казва, достатъчна е една забележка, една дума, за да започне бой. И започва бой. Вие не мога да ги разтърваме. И това ви каже, всека нощ. Какво е това в България? Какво е? Защо е така? Ако тия студенти са членове на евангелски църкви или в православната църква, или тия студенти са учили вероучение от деца, ще ги вършат ли тия? Ще ги вършат ли тия работа? Тия бабайтлуци там. Нема да стане. Ама това е истината, ама не го показват. Показват ни какво ставало в Америка и в Лос-Анджелес и не знам къде. Ами направете едно предаване тук за студентския град и вижте една нощ, какво става там. И го покажете на този народ. Защо? Защото всички са против това вероучение. Но няма вероучение. Еми няма и ето го, ето ги плодовете. Това са плодовете. Добре, това е положението. Сега ние ще се молиме, тук има бележки, Антонио, тук ли си? Ето я бележката. После ще я вземеш, да работа, телефона е тук. Има други бележки. Моля да се помолиме Господа, разреши проблемите в работата ми с сестра Йоана. Много е важно на сестра Йоана проблемите да бъдат разрешени. Братя и сестри, да се молиме Господ да излекува Христо от епилептични припадъци. Господ да се смени. Е, не е този Христо, некой Христо. Некой си Христо. Да се молиме за сестра Розалия за правилно зарастване, за изцеление на прещените. Премахване шиповете. Освобождаване на Кристина. И спасение и победа в целия дом и артрит. Има, там има демонично присъствие. Тия демони трябва да бъдат изгонени, ликвидирани, но трябва също така пълно покаяние, пълна победа. Не знаем какво е имало, тя се кае, дали имаше някакво видение, че има някакво оръжие там. Не знам, намериха ли какво беше. Баща е офицер от царската армия. Във времето от царската армия офицер, не да знаем какво прави по фронтовете. Може да има някакво натварване, може да има и други грехове. И ние трябва да се молиме Господ да очисти този дом. Ще се молиме за брат Мирослав, този демон, да напусне крака му, се молиме за съпругата му и там има също демон да напусне, да напуснат Господ да регенерира и да възстанови. Това, което за мене не е възможно, за него е възможно. Аз не мога да направя ни операция, ни нищо. Не мога нищо да направя. Радвам се
моя съсед, долу Комарци, аз говорих с жена му. Това е с рак на дебелото черво от няколко години. И там някакви маркери, не знам, аз не ги разбирам, но да. Не може за два месеца да паднат с 500. Това е невъзможно. И докторите сега се разправят с жена му, това не е възможно, това не е възможно. Вика, как не е възможно? Как да не е? Възможно ли? Възможно е, за Бога всичко е възможно. Демоните искат да убедят да вярват. Демоните искат да убедят чрез докторите, да. Те да повярват, че това не е верно, че това не е възможно. 500, вика не може, може всичко. Как може, изчезва да рака изведнъж? Как изчезва рака изведнъж? Еми, как изчезва? Ние сме свидетели на един друг наш брат, не казвам имена, който аз съм свидетел за един миг, каза, огън се запали в коремната област. Край. Слава. Кой е този огън на святия? Боже. И сега този огън да дойде на кръка на мир. Амин. Амин. На... Ако има и други такива. Сега ние ще се молиме. Кажи, сестра Цецки. Вчера ме помолих Божията църква Натка и Георги, двата, знаеш ли? А помоли ми дойде и вика, ти нали ходиш при брат Петър, да. Викам, дай кой да не знае. Каза, знаеш ли, кажи му непременно, че Стефка от Холандия ти я познаваш. Ти я познаваш, сина е доктор Стайков. Кажи, че тя ми се обажда и иска непременно той да се моли за мене. Била много тежко със сърцето. Сърце им. Как се казва? Стефка. Стефка от Холандия. Тя вика, той я позна. Ти я познаваш. И моя сесета. Да. И вика, иска, три пъти ми каза, искам той да се моли. Да. Това е грешка. Да се моли църквата. Еми това тя ми каза, това казвам. Той, да, не, после тя каза църквата всичките, но той е казал. Може би тя му е предлагала нещо. А това и предай, вися. Проклет, който се надява на човека и прави човека своя, какво беше? Човешката миш със своя опора. Попада под проклятие и тя ще попадне под Петър Велев да се моли, църквата да се моли. Нема значение кой се моли. Когато някой се моли, аз усещам присъствие и помазание. Когато аз се моля за някой, той усеща. Това значи, че Святия Дух е тук. Ние се молим. Друго е да каже, вие там на Будина Рива да се молете. Сега се вади преди малко една сестра. Брат Петре, аз ви чух в събота, че се молихте да няма катастрофално земетресение в София. И вчера имало катастрофение в София, 2,5. На 50 км. На 50 км от София, 2 по Рихтер, 2,5. Да, моля ти се и тази вечер се молете. Да не бъде повече от 2,5, е ли? Да не бъде повече от 3, да не има друг. Ама вие се молете, каза брат Петър, ти лично, ако се помолиш, молете се там на Болина Ливада, вас Господ ви слуша на Болина Ливада. Абе Господ слуша всички човеци, не само на Болина. Всички искрени сърца. Ама всички човеци и на Бачо Киро, и Конгрешанската, и на Зъбче, и на всекъде, Господ ни чува всички. Всички ни чува. Но трябва да вярваме, че не човек и цара. Аз съм и казвал, нали, отива в Лион и говорят, представят ме там в една евангелска църква. 15 минути говориха по моя ден. Аз нищо не знам. Добре, че не разбирам. Учил съм френски, обаче знам 20 думи. Лафенета, Люсолей, Бри и е такива някакви изречения. Нищо не разбирам. И ми дават думата. Взимам микрофона и казвам. Огромна църква и казва, брата и сестри, не знам какво сестра Йорданка ви е говорила по моя адрес, но аз искам да ви кажа истина. Петър Велев не е изцелил човек от хрема и цялата зала се залива от смех. И тя ви е, какво направи тук 20 минути и ти пара реклами, ти всичко вижда. Ама аз мога ли да, защо ги лъжеш хората, че аз изцелявам Бог? Мога ли да изцеля от хрема човек? Не мога. Господ изцелява. Ние се молим Господ и цара. И това е хитрост. Дявола насочва вниманието на хората към личности, към хора. Бранхам, той, Осборн, не знам кой. И когато човек отива и се надява на Бранхам, не става. Надява се и после пък го хулър. Бранхам, че той
молил се за един пастир Чон. Молил се там за две жени болни. От рак едната оздравява, другата не оздравява. Защо другата не била оздравява? Той казва човека, абе и за двете еднакво си. Тая дето не оздравява, казала, ти мен не ме обичаш, но не ме пава. Нито тебе те обичам, нито она не те познавам, бе. Мола се за вас, едната оздравява, другата не оздравява. Той от него ли зависи? Не зависи от него. Господ вижда сърцата им. Ако има вяра, получава. Нали? Получава. Но това, което аз ще кажа, че съм Божий свидетел, моите очи са видели над 20 души царени от рак. Аз съм ги видел с очите си. Те са свидетелства. Те са свидетелства, те са били царени от рак. Един от тях е моята племеница, дъщерята на моята сестра. 35 години след молитвата. И още нещо искам да ви кажа. Масово се говори по пастир Зарев. За съжаление, така го е оплюл Вениамин П. е оплюл Зарев, че е антихрист, че не знам какъв, че не знам кой, по адрес на Вирчев говори там. Аз съм свидетел, моите очи, занесах една трешка на моята племеница Румяна. Иван Зарев я помаза в името на Отца, Сина и Светия Дух. И когато помазваше дрехата, една сестра Кева имаше, казва, виждам видение, брат Петре, какво видение виждам? Виждам една така пълничка, нали, жена, хубава жена, Исус, когато помазваше, сложи ръката си на гърлото и сигурно болестта е на гърлото и към нея на гърлото, на гърдата е. Карцином. Сложихме дрехата, няма изцеление. Но като се помолихме, Румяна каза, стана. Какво стана? Усетих, нещо стана. Но тумора си стои. Минаха няколко дни и един ден Румяна, сестра ми каза, Румяна извикала, майко! И тя тича, нейната става при Румяна, ми каза, сестра ми вика, подкосиха ми се краката, не мога да тича. Какво, Роми? Тумора го няма. Няма го. Преживя 35 години. Иван Зарев помаза тая дреха. Сега Иван Зарев е предател, Иван Зарев е не. Ама Иван Зарев не я изцелил Румяна. Ама Господ е изцелил. Защо? Защото се изпълни Божието Слово. Повикайте църковните презвитери да ви помажат с масло в Господно име. И молитвата, която е свяна, ще предигне стързалеца и ако е вторил грехове, ще му се простят. Това стана с нея. Повикахме го, помаза и ето резултат. Така че може всичко да е. Човека може да е всеки, но Господ го употребява. Добре, сега ще се молим. Ако има други нужди, кажи. Аз искам да благодаря на Бога за милостите му към семейството му и за съвършеното изцеление, което му подаря. Слава на Бога! Ето много изцелени. Ето това е свидетел. Ставаш и казва, благодаря на Бога, имах проблем, Бог ми цели. Мъжа ми имаше проблем, сина ми имаше, нали, внучката, благодаря ми Бог, чу. И ето, ставате и казват, нали, понеже казват, и цари ме и ще бъда и царен, аз ще принеса жертва на хвала. Е, тая хвала трябва да ставаме и да я казваме, защото останалите се насърчаваме, кажи Боже. Да се помолим за един наш брат Никола, казва, който днес е опериран лимфни са му оперирани. Никола. Никола, да. Аз ви търсих вчера, но телефона беше изключен. Днес като сутринта... Колко годишен? Еми, не знам, някъде около 50 годишен. Около 50. Ами ще се молим за него. За възстановяване. Благодаря за молитвите за Николина, когато се молихме. А на Булина Ливада идват за Николина да се молим, тя беше в кома, обаче Бог така потерпи, си я прибра. Баба на Николина... Тя си починала, да, ти. Да. Е... Благодаря за молитвите да се молим. Царство и небесно. Да, амин. Да се помолим за възстановяване, нали, вкъщи. Да, добре. Вярвай, че е при Бога, нали вярваш? Да, амин.
Който повярва и се кръсти. Да се помолим за Ели, че беше болна. Той е летния грип, къде е върви. Грип. И така за възстановяване. Една лекар ке казала, синозит нещо имаш. Гласа е спадал, не мога да се оправи сигурно една седмица вече гласа, даже повече. Добре, за Ели, аз ще се молим. И този Александър, за който се молях, не е почина. Почина ли? Еми ето, вижте сега, не може. Дали ние се молиме да отвори сърцето си, дали дъщеря му да му каже за този мирен договор. Тя се притеснява, не иска да му каже. Еми, не може. Това, Бог притеснение е това. Да. А Господ можеше да го възстанови, нали? Ако се съгласи да повярва, и да му спаси да се откаже. Но забрави да ви кажа за тия демони, дето са, нали, с крилата. С крилата. Нали, заедно с мене беше и брат Георги на Теменушка и той каза, един от тях се нарича членство в партия. Да. И какво един от демони. Един от демоните се нарича членство в партия. И затова ние казваме, ние сме свидетели, имаше една стоянка, помните ли? Да. Волно от рак. Член мисли на партия, член съм. Искаш ли да оздравееш? Искам. Трябва да напушиш тази. Напусна партията, Бог и цели, тя се продаде. Представете си, да засели в леко село. Нали? Друга една сестра. Моли ми се за нея и тя ме чува, че казвам, че не може да членуваме партията, защото тази партия е враг на църквата и църквата, но мене ми го е казал полковник Владимиров. Църквата е враг на партията и партията е враг на църквата. Не може, понеже би карал да стана член на партията и аз им казвам. Мога ли да бъда член на партията и да си хода на църква и да си пропаднам Евангелието? Не може! Не може! Това са две съвсем... Не може! И тази жена седеше на първия ред там, в Пулина Ливада, извади партийния билет, още имаше печка там. Накъса, даде я там на леко и пърли партийния билет в печка. На такива случаи не един в Пещера. 8 часа говорим там и се молим за едно момиче. Обладано. Шизофрения. И то реагира срещу мене, духа, нали? Ти ли бе? Ти разказваш Вичан. Ти вярваш ли се на това, дето говори? Ти това, ти онова. След 8 часа, това момиче се оправи, лицето му светна, бабата виде какво става. И стана дума, нали, за партията. И тя каза, утре отивам, си връщам партията. Това момиче се оправи, завърши журналистика и сега е в една телевизия работа. Журналист, оправи се в шизофрения. Но бабата пари партийния бъде. Това е. Друг случай. Свобода, освобождение. Лазар Димов. Всека година минавам от там. Дъщеря е идваше на Болина Ривада. Сестра е Лена. И свърли партийния бъде. Не го знам къде е. Няма да ти изцери Господ. И свърли партийния билет от къща. И свърли го ме жена. Години наред минаваме оттам и кари, на мен ми пред не го знам къде е и си замина. Няма да стане. Сега той брат, дето идва там, Йордан, нали на Болина. И намерете и свърлете партийния билет. Не го знам къде. Не мога да го намеря. Дето го поле той тепер. Няма да стане и царе. За кво му е този път? За какво му е? За нищо. Бил се отказал. Може утре, други ден да дойде партията отново на власт. Но ти, бе, махай го, а то той е партиен билет, ти носи проклятие в дома. Васка, момиче, едно учител, идваше при нас, нали посещаваше Божия църква при брат Павел Игнатов, кръстен на Святия Дух, радостна, изпълвана Господ със сила, радва се, сила върху нея и дойде един ден, седна на първи ред и почна да плаче. Какво бе, Васи? Какво е станало? Господ ме остави.
Святия Духа. Как ще остави Господа? И какво е станало? Тя го остави. Ами вика, по, това беше по времето на... когато дойде на власт този. Жан Видел. Помня. Като дойде на власт Жан Видел, директорката я вика и каза: имаме окръжно от Министерство на просвета. Човек, който не е член на партията, трябва да бъде съкратен от училище. Така работа. Вика формално, за да не те съкратим. Нали? Аз съм ти поготвил една готова молба. Исках да станем член на БСП. Разписах, вика, молбата и Святия Дух ме. И викам, и се моля, и плача, и не може да се служи на двама господа. Разписаха и оттам. Затова съм вярвам, че от Бога един от демоните се казва член по партията. И сега, какво да правят тия членове в партията, които са повярвали, не трябва да се откажат. Али аз съм свидетел на хора, бивши членове от партията, които Бог ги изцели. За какво ми е тази партия? Нали, знаете за този офицера от Вярта, където двете партийни нищо. Дъщеря му донесе две. Едната на БСП, едната на БКП. И аз ги замах, ето, отварям 20 лева. Човешки, но отварям другата 20 лева. Човешки, и тук 20, и там 20. По 20 лева. Искаш ли да оздравеш? Е така правиш. Искаш ли да искаш? Е, това нещо трябва да го ликвидираме. И дъщеря му донесе една бурнина, толкова голема. Той така, като постана ги реже на маса, той: «Кво правиш, бе? Сега ще видиш какво ще направи». Нарежда ги на парчета и ги падна. Ама той се е съгласил? Е, той се съгласи. И дойде на Волина Ривада, седна на мястото на Панчо и ми вика: «Е, ти бе не ме ли познаваш?» «Кой си ти?» «А не ме ли познаваш? Ба ти да не си Крум, бе? Крум. Гледай, бе!» И чезна партия. Ето бе, Крум. Това прави Господ, ама той трябва да го види, Господ да види. И затова, ако са ми родителите, са били членове на партия, казвам: «Господи, обичам моите родители». Но те са били излъгани. Ето, имам... починали са, Вуйчо ми, братовчет ми, беше професор по физика. И викаме: «Как ви излъгаха?» Викаме: «Ти си професор, айде, Вуйчо ми е дърводелец, а ти си, викам, професор, как ви излъжете да станете членове?» Ама много лъжеха, бе, човек, ти разбираш ли, бе? Ама много, бе, ние виждаме, че България ще стане рай, бе. И затова го направихме. Затова, защото виждаме, че България ще стане рай. Но много лъжеха, бе. И какво лъжеха? И после, братовчет ми идва от... беше такъв инженер, завърши инженер, роботика, беше отличен инженер, нещо, не знам какви роботи правиш там. Отиде войник, трудовак. И там на командира дъщеря му, била студентка и била много слаба по математика. Той е много добър по математика. И он е разбрал командира, че е много добър и вика: «Може да помагаш тук на дъщеря ми». И почва той да й помага, командира го слага в щаба там, нещо да разнася писма, нещо друго. И той ги навлиза в щаба, почва да си търси това характеристиката и си намира там характеристиката. Баща му, служител на чуждо разузнава. Отива на село, вика: «Абе, татко, на кого разузнаваме се?» «Абе, Цецо, ти не знаеш ли, че баща ти е да родава тук, кого разузнаваме?» «А там от банците, от машините не излизаме, оттам право в къщи, от къщи при банците». «Какво разузнаваме?» «Писали са ми в досието, че баща му е служител на чуждо разузнаване». Навражеско. Успокой се, на мене па са ви писали и баща му Вишовица, руцарската армия. На времето. Ето бай, клевети, защо са го правили?
Защо? Не знам. И сега, тия хора, които са го правили, синовете им, дъщерите им трябва да се отричат. Да се отричат. Отричаме се от тия партийни централи. Така, ние ще се молиме сега. Прочетахме ги, сега са малко, може да се молим по-отделно. За всеки една бележка. Господи, слава да бъде на името Ти. Вярваме, че се намираме в Твоето присъствие. Ти си ни обещал, където двама или трима са събрани в Твоето име, че Ти ще бъдеш там. И Ти сега дошъл тук с Твоя дух, ние не Те виждаме, но Ти си тук между нас. И Те молим, Господи, прости ни всички грехове, неправди и беззаконие, които извършихме волно и неволно. Молим Те, очисти ни от всяка наследствена обремененост. Молим Те, разруши всички клетви, заклинания, прокови, които са изговорени по наш адрес или по адрес на нашите най-близки. Разруши ги, унищожи ги, защото е писано за Тебе, Исусе, че Ти ще съсипеш, ще разрушиш делата на дявола. Молим Те да ни помилваш и да ни благословиш. Погледни, Отче Святи и правени от небето върху това малко събрание. Погледни върху всеки един от нас през кръвта на Исус, през жертвата на Твоя Син и помилвай ни. И благослови ни, Отче Святи и правени. Ние идваме при Теб сега с тези нужди и Те молиме. Молиме Те, приеми тази молба за сестра Розалия, за нейното съвършено изцеление на счупения крак, за изцеление и премахване на шиповете по прещените, за възкресяване на счупения прещен, за изцеляване от артрит на кости и стави и освобождаването на Кристина. Господи, ние Те молим този демон, който разиграва Кристина, да бъде свързан, да бъде изобличен и тя да бъде освободена и да я направиш нормален човек. Господи, да може да мисли, да разсъждава, да говори като нормален човек. Молим Те Ти да извършиш това чудо на изцеление върху Твоя дом. Молим Те, Господи Исусе Христе, за изцелението на това момче Христо от епилепсия. Ние не го знаем кой е, но Ти го знаеш. И ние Те молим този дом също да бъде очистен и освободен от всяко наследствено проклятие и обременяване и унищожаване на всякаква дяволска намеса в живота на Христо. Молиме Те за сестра Йоанна. Господи, Ти знаеш какво става с нейната работа и това е голям проблем за нея, за нейния дом. Ние Те молим за Твоята пряка, директна намеса. Амин. Молиме Те, Душе Святи, и сега да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни помилваш, да ни докоснеш, да ни изпълни със силата Си. Ето, Господ Исус Христос казва на апостолите: стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила отгоре. Ние стоим в София и Те чакаме да ни облече със сила отгоре. Изпълни ни със силата Си, Душе Святи. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи. Благодариме Ти и сега Те молиме, Душе Святи, в името на Отца и Сина, молиме Те с Твоето огнено присъствие да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да изцеляваш. И да премахваш главоболия. Амин. И да изцеляваш очи. Амин. И да изцеляваш уши. Амин. И да изцеляваш гърла. Амин. И да изцеляваш бели дробове. Амин. И да изцеляваш черни дробове. Амин. И да изцеляваш лъчки. Амин. Да изцеляваш генитали. Амин. Да
изцеляваш кости и стави. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Молиме ти, изцелявай кожни заболявания, изцелявай душевни заболявания. Господи, смили се сега над нашите брат Мирослав и неговата съпруга. Като се съединявам с Божия Дух и в името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядвам душе на рака, княже на болестите. Сега ти заповядвам да напуснеш крака на брат Мирослав. Амин. Излез, напусни крака му. Амин. Освободи крака му. Амин. Напусни това тяло. Душе на рака, умри. Освободи ставата на брат Мирослав. Освободи ставата на Мирослав. Напусни това тяло. Господи Исусе, ти си сътворил човека. Чрез тебе е станало всичко. Отче святи и праведни, както си пратил Исус и Словото Божие, за да бъде всичко да съществува, така кажи една дума. Животворящия Святи Дух ще извърши това възстановяване и регенерация на ставата на брат Мирослав. Моля те, Господи, регенерирай ставата на брат Мирослав. Алилуя! Дяволова, в името на Исус ти казах да се махай. Напусни тялото му. Умри, дяволе, умри душе на ръка и напусни ставата на моя брат. Повече нямаш власт и дял над него. Той се изповядал по мирния договор. Той се изповядал от сърце. И ти нямаш власт и дял над него. Сега те, мое Отче, святи и праведни, аз вярвам, че тези думи, които ги сънувах от небето за мирния договор, оня, който от сърце си изповяда и остави греха и се покая и приеме мирния договор и сключи мир с небесното царство, ще бъде изцелен от всяка болест и от рака. И затова те моля, Мирослав, да бъде изцелен от всяка болест и от рака. Тези думи да дойдат върху него и да изпълнат това, за което са предназначени. Господи Исус и ти каза, а повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Аз съм от повярвалите. Да, Господи. Полагам ръце за брат Мирослав и те моля това слово изблезнало от твоите уста да дойде върху брат Мирослав и той да бъде здрав. Амин. И да прослави името Господне. Амин. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Алилуя! Слава тебе, Господи! Действай, Душе святи, за съвършеното изцеление на брат Мирослав. Амин. Господи, молиме те сега да чуеш и тази молитва, която е изговорена от Святия Дух и записана от Святият апостол Яков. Болният да се моли, и ние знаем, че Мирослав се моли, да бъде помазан с масло в Господното име и молитвата, която е с вяра, ще предигне страдалеца. И ако е сторил грехове, ще му се простят. И тъй изповядвайте един другим от греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Брат Мирослав е изповядал греховете си. Сега аз го помазвам в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете му и за изцеление на тялото му. И за вечен живот. Амин. И те моля, Господи, на силите това Слово Божие да дойде върху Мирослав и да изпълни това, за което той е предназначено. Мирослав да бъде здрав.
Алилуя! Пълна победа и пълно изцеление на брат Мирослав, да се прослави името му. Господи, молим те за тази наша сестра, ти знаеш всичко. Сега аз полагам ръце върху нея и те моля. Изпълни, молим те, Исусе, думите, които си казал. А повярвайте с името ми ще изгонват бесове. Ще полагат ръце на болник и те ще бъдат здрави. Ето полагам ръце върху тази сестра. По Твоя заповед. И изпълнявам Твоята заповед. Аз съм от повярването. Аз вярвам. И съм видял изцерение на такива болни. И затова те моля сега да изпълни Словото си. И да изпълни Словото, в което си казал Душе Святи. Болните, които страдат, да бъдат помазвани с масло. И молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца и към грехове е стоял, ще му се простят. И затова те молиме, Исусе Христе, Сине Божий, пораси тази сестра с Твоята кръв. Очисти от всяка неправда, от всяка наследствена обремененост, от всяка клетва и заклинание. И ти, болести душе, в името на Господ Исус Христос ти заповядвам, умри и напусни тялото на тази сестра, вън от тялото ѝ. Отиви там, където Бог те определил място и не се връщай и не увреждай друга душа. В името на Исус напускай, освободи я. Моля те, Господи, за съвършено възстановяване на болните клетки в тялото ѝ. За съвършена регенерация на тялото ѝ. Господи, както някога регенерира цялата нервна система на здравка, така регенерира и всички клетки в това тяло. Алилуя! Благодаря ти! Силата на Святия Дух е върху тебе, сестро. Приеми го и бъди царена в раните на Господ Исус Христос. Амин! Продължаваме да се молим. Всички заедно. Отричането. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. Беззаконията им. Беззаконията им. Неправдите им. Неправдите им. Пороците им. Пороците им. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода, и дори до десета рода, и дори до десета рода, унищожи проклятието, унищожи проклятието, замени го с благословение, замени го с благословение. Защото ти като увисна на кръста, защото ти като увисна на кръста, взема моите проклятия, взема моите проклятия, върху себе си, върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви, ако срещу мен си изговорени клетви, заклинания, заклинания, прокови, прокови, заклевания, магиосничество. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Като дойде Син Божий, като дойде Син Божий,
ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола сред моя народ. И унищожи делата на дявола сред моя народ. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те приемам. И затова приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонична зависимост. От всякаква демонична зависимост. И от всяко демонично влияние. И от всяко демонично влияние. От спаси душата ми. Спаси душата ми. И цари тялото ми. И цари тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Съединявам се с Божия дух. Съединявам се с Божия дух. И с Господ Исус Христос. И с Господ Исус Христос. И в името на Отца. И в името на Отца. И Сина. И Сина. И Святия Дух. И Святия Дух. И заповядвам. И заповядвам. Всички болесни и нечисти духове. Всички болесни и нечисти духове. Всички магьоснически духове. Всички магьоснически духове. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. Напуснете дума ми. Напуснете дума ми. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Отивайте там. И отивайте там. Където Господ ви определил място. Където Господ ви определил място. И никога не се връщайте назад. И никога не се връщайте назад. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Ще продължим молитвата. Господи, молиме те за сестра Елия. Господи. Не, аз ще се молим. Молиме те и цария, и цари гърлото й, и цари щитовидната жлеза. Молиме те за сестра Йоанна, Господи. И цари също щитовидната жлеза и разреши проблемите и в работата. Молиме те за брат Димитър и за сестра Полина. Господи, благослови ги с чада. Амин. Помилвай ги, благослови ги, Господи. Амин. Молиме те за брат Наско, Господи. Ето той е много наранен от лекарите. Оперирали са го, казал, че няма нищо в жлъчката, но са му махнали жлъчката. Сега те молиме, Господи, болен е има. Заболяване, което отново искат да му правят операция, да бъде Твоята воля. Първо те молиме да му помилваш, да му простиш греховете и операцията да бъде сполучлива. Молиме те за сестра Естир, за утешение, поради това, че нейната баба си е преминала. На много места се проповядва да се радваме, когато си отиват, но това не е истината на Евангелието. Да, когато дякон Стефан беше погребан, ние четеме, че благочестиви християни го оплакаха и го опеяха. Да, така че ние вярваме, че когато си заминават нашите родини от този свят, ние скърбиме. Но имаме надежда, че някога ще се видим отново с тях. Алилуя. И ще бъдем там, където си Ти, Господи. Амин. Затова те молим за всички ония, които имат роднини, които са си заминали.
да вярват и да знаят, че ще ги видим отново и отново. Ние в това вярваме и изповядваме. Молиме Те, Господи, да бъдеш милостив към нас. Молиме Те да ни дадеш съвършено здраве и съвършен мир. И желаеме да завършиме това събрание с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите връзници. И ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе раздан за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна на третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му вечерно на рай и до Духа Святого Господа живеотворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славяме на радост от Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, селеска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Още Те молиме, Господи, молиме Те да опазиш града, в който живеем, и страната ни от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от катастрофални пожари и други бедствия. Също Те молиме за брат Ради и майка му Иванка, които пътуват за България. Смили се на тях, очисти ги от наследственото обременено, помилвай ги, спаси душите им и цели телата. Също Те молиме за всички наши сънародници, пръснати по целия свят. В Англия, в Чехия, в Испания, в Канада, в Съединените щати, в Америка, в Русия, навсякъде, където има наши сънародници, молиме Те, пази ги и помагай им, Господи. Молиме Те, благослови ги там, където са, защото си Бог отблизо и Бог отдалече. Простирай ръцете си, благославяй ги и ги пази. Твоите ръце оставяме тях, а и себе си, и домовете си, и църквите си. Благодариме Ти. Амин. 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 Боже, има едно предаване там, които казваме преди, изковани в Пове, и се там показва как се куват ножове, саби. Там да поставят задача на палачите, това да помагат една така стойка по ръжето, като те изкуват. И виждам такава една сабя поставена на стойка. А за кой?
за брат Мирослав, те така сами. Поставя на своя път и като почна да се молиш, тя седи там, по едно време, като е светна, вече към края, като почна да молиш, тя се е начупи на парчетата, а сами, обаче останаха парчета на нещата. Ами меча е потрошен. Нали, в писание казвам там, предлагам ви живот и смърт. Нали, какво трябва да направим и остатък Господни говоря това, ако послушате, ще дадете благото на земята, ако не послушате, меч ще ви пояде. Има някакъв меч, който сега е имал някаква опасност върху тебе, нещо не си послушал Бога, може би ти е казал да направиш, не си го направя. Обаче сега меча е потрошен, значи вярвай, че това няма да те постигне. Друго. За съпругата му, сестра Здравка, не ли Здравка? А, Гергана. Гергана? Гергана. Абе, за съпругата, объркал съм името, няма значение. Или има значение, но за съпругата му. Да. Ама ти, че името нещо? Да. Аз не съм казал, аз казах както на Здравка. А, както на Здравка, да. Както на Здравка регенерира. Нервната става така регенерира. Значи да, съм. Значи и застигна въпроса. Да. Но става въпрос от нейната личност. Виждам част от някакво сухо дърво и един чеп и на него се закача една чанка, малко по-малко, твоята дамска чанка. Така, малко. Чеп на дърво, така се закача. А тя изповядала ли си? Изповядала ли си ги твоето? Да. Пред свещеника в Девиня. Абе, изповядахте ли? Да. Защото сантата са някои грехове, които са закачени обаче на дървото. Аз вярвам, че са ти простени. Ние се молихме всички грехове да бъде очистен. Сега, ако има нещо, тяло ти запомня някой грех, той те води към чувство на вина, за да чувстваш пред Бога, нали, неговото. Простено ти е всичко. Там са на дървото. Кое е това дърво? Кръста. На Христовия кръст са всичките ти грехове. Там са закачени. Нали, има и тая вяра. Защото ако това чувство за вина, това пречи ли за вина? Вината е взета от Исус. Той е вземал нашата вина и тя е там. Тя е била години наред, не мога да го кажа. Била и години наред в Кришна съзнание, но се отрекла от това нещо. В кое? В Кришна съзнание. Години наред, на 12 години. Но се отрекла и говорили сме много да се отрекла от това. Така че след като сте се отрекли, то това иска Господ. Да се върнем от тия заблудителни пътища. Вие сте се върнали, да видите сега за Евангелието. Само да попитам за това, дето казваш, непослушание е възможно, защото лекарите ми предложиха биопсия, аз отказах. Не. Послушание е на Бога, не на човеци. Човеци може да бъде непослушни. Ако си бил непослушен на бащата и на майка ти тогава... Много е случаи, те починаха и двамата. Има ли случаи? Редки случаи. Не, да ти се покаял. Има ли някои? И другото е, че в Германия просто работа и нали, четем, молим се, но просто малко време остава, толкова работа, че няколко години, като че така, нали, по периферията. Остава време за Бога. Точно това е, да е така. Еми, верно е така, те умишлено дело да е един и създава много работа. Да си без работа. Гриш. Каза, за благословение на това малко събрание. Да. Значи падат блестящи светлини от небесата. Огромна светлина пада от небето върху събранието. За Христо, който е болен от епилепсия, виждам един закачен на стената часовник, който с бял циферблат показва 9 часа без 8 минути. Ами може би за Христо родителите трябва да се молят сутрин и вечер.
за Йоанна. Виждам един комбайн, жане и чувам, остави всичко в Божиите ръце. Амин. Амин. Жане и върше е трупа, слава за Богин. Имаш такава песен. Изцеление на различни болести. Благодарете за изцеленията, които сте получили изцеление, благодарете за тези изцеления. За Мирослав. Значи виждам една много голяма, една не много голяма змия, която обаче е извън него. След това виждам един джип, открит джип, който се движи по пресечена местност. И един войник, който марширува по плац. Марширува един войник в парадна униформа. Значи той войник да бъде Мирослав. Трябва да марширува в жилище. Имахме една жена, която имаше проблем с краката. Ние се молихме. Тя остави там пастори, патерици и века и започна пред дамона да марширува. Прато гвардеят. И когато се молихме за Антуанета, да си спомняте, брат Христо помни, това беше това. Нали, тя каза в църквата, дигна ръка и каза, искам да изпадам един грак и да ми се мъжави. И тогава аз се помолих за нея и тя каза, болката е черна. Тя идваше с две патерици редовно, всяка съд. И тогава, тя беше на втория ред, там казах, излез напред и марширувай, като тая от пожарището. Но тя пали патериците и тичаше, отиде до там, сам и там почина да скача до края. И тия патерици стояха доста време там. Така че, вярвам, че това четан за брат Мирослав ще трябва да маршируваш. Амин. Господ, като ти даде пълно изцеление, възстанови, регенерира, ще трябва да излезеш на някоя църква в Германия или в България и така, като гвардеец, да удариш на десния край. Така. За неговата съпруга виждам един самолет, който рулира по пистата, сигурно ще излита. Молитвата вече излита. Готова е да излети за небето, Господ ще даде отговор. Така. Когато се изповядвахме по мирния договор, виждаме едно сито, което е готово да пресява. Сито за пресяване. Който от сърце го приема, а не формално. Значи внимайте дали формално се отричаме или от сърце казваме. Господи, от сърце прощава за тия, които са наради. Така за Поли и за брат Димитър. Още в началото имах едни думи, които... да бъдат търпеливи. И сега виждам едно малко агънце, което се разхожда. Така. За Ради и за майка му, които пътуват за България, виждам един трактор. Има едни такива селскостопански трактори с задни големи гуми и малки предни. Такъв трактор виждам. Нямат проблеми в пътуването. Надявам се да нямат. Аз благодаря на Бога, че ме пази по улиците и пътищата, защото напоследък карам всеки ден колело и на отиване навръщане от службата, трафика е натоварен.
и благодаря, че ме пази навсякъде, че ми помага, че нещата се успокояват в службата. Така надявам се Бог да действа и да продължава да действа за всички така. Казвам си, каквото и да става, Господи, да имам търпение, да изтърпявам и тия, които ругаят и които са ядосани, аз да не реагирам, за да не се случи нещо. Защото като съм реагирал, съм имал случки на блъсък. Няма полза от реакцията. Няма смисъл. Да. Някои се бият по пътищата, слезе, отправят. Няма нищо толкова фатално, което, с което трябва да се развикваме и да хулиме и да правиме нещо нечестиво. По-добре е да простиме. Както всичко това, което Бог е казал, обичайте враговете си. Номера на дявола. Да, наругаете, ти не си виновен. И започва тия ругатните, ти ги да върта в главата в ръкова. Това така ти каза, така, а защо не го казахте? А защо не го отговори така? А ако не си му отговорил, не си му отговорил, спасени си. Един таксиджия щеше да ме пребие, буквално беше неправилно паркирал, спрял пред пирката на НДК-то там на тролеите. И аз тръгвам да взема тролея и той пибипка, дава газ, като скочи щеше да ме пребие. Аз, слава Богу, се дръпнах зад колата и там имаше хора и той Бог го укрутил. Така че от тогава нататък виждам, че... Това да биде, да, има нещо. Само да кажа за този човек, някаква... Лава, тук трябва да се чуе. Една кофа, която се спуска на бяло въже, бяла кофа, светеща, нали, въжето и кофата, обаче долу беше тъмно, в нали, кладенец ли какво, обаче беше доста тъмно надолу. Кладенец имаше долу. Е, да, ме, беше много тъмно, някакси не се виждаш. Да има вода долу. Не, нищо не се виждаш, само беше тъмно, но това отгоре беше бяло и пак бяла кофата. И качили надолу отиваше, но беше тъмнина. Това е няма да го пръща. Словото. Това е. Ари на самаранката Господи казва. Ако ви знаят, ти знаеш. Ари казва, дойдете при мене. Който е жаден да дойде при мене, да пие. И това каза за Святия Дух, който ще ха да получат вярващи. За силата на Святия. Ти имаш право, че си отишъл при Исус да искаш сила за изцеление. Да искаш тази сила. Господи идва при тебе и добре идва с една бяла копа да си налееш от тая жива вода. Тая вода на изцеление. За Христо един човек се молитва, за Христо. Христо, добро ще. Телото е епилепсия. Брат Петре, нощ, тъмно е и луната свети. И срещу луната една черна пантера и скача срещу светлината, обаче тя не е това. Луната е далеч и така на няколко пъти скочи към светлината. Ами тук е това и е възможно някой от родата на това момче да нещо да говори против, против църквата, защото луната е символ на църквата. Слънцето е Христос, луната е църква. За... Нещо да са изговорили хули против църквата. Да? Дали оттам това детето има проблем. Не знаем. Кой го е, кой е дал тази проблем? Аз. А? Аз. Аз да. Ти? Да, да. Те са вярващи и всички, много интересно. Може би някъде в по-широкия кръг роднини някой нещо. Не, Христо е вярващ, баща му е вярващ. Жените им към, примерно, към църквата изобщо, защото вижте колко. Много вярващи, ревностни православни християни, хулят католици. Хулят, това са 1 милиард католици, даже са 1 милиард. Сенис между тях един ще се намери децата да вярваме. Тия 1 милиард имат чисти душички. Е,
Може да хулим, това е хула против църква. Еди, някои протестанти хулат православни, те са номинални тепла. Те са номинални ме такива душички православни, дето толкова кротички и добри е това братовчет на, на баща ми. Когато този, аз не знае, рисарувай съм, че той се явява там пред един престол и съдята изот престола. Подава го ръка и каза, Николе, радвай се, ти спечели вече живот. Отивам на село и питам Вучо. Никола Велев жив ли? А, ви гози, ден го погребах. А Никола Велев беше най-кроткият човек в село. А некои евангелисти, той е православен, той е изобщо на село, там няма евангелска църква, няма нищо. А за този човек Бог казва, че печело вече живот. Разбираш ли какво ти казвам? Така че тия хора са вярващи, но ако хулят други християни, това е лаяне срещу Луна. Ама във всяка деноминация, и в пенесатите има святи мъже, и в баптистите, и в конгрешаните, ето аз съм ви казал за конгрешаните, там един човек целия в бели дрехи, тук за пенесатите, майката на този, на Теодора, кой беше още там, в бели дрехи, те си отидаха при Бога. А, тия евангелисти, ако знаех, нямаше нали, да ти изповядам. И сега тук един брат ми каза, пътувахме, казва, кръстил си детето в православната църква и свещеника му казал, добре, кръстихте, но то трябва и да, нали, да се причисти. Той каза, добре, се причисти, да скоро ще ми. Къде се причисти? Ми в Ева. О, ако знаех, нямаше да се кръща. И какво е това? Нямаше да те кръщава. Нали? Разбирате ли? Е такова нещо да нема в родителите да не пият. Хора, защото Бог допуска това, нали, за да видят, че другите хора са живи и здравите, имат проблем. Нали? А това е дух. Раздели и владей. Или както този, как се казва, що професор там. А мразещите християни. О, Калин Янаки. Искате да направите от мен мразещ християни. Не съм съгласен. Мразещ християни. Дали семинарията, богословския, да правим их, да произвеждаме мразещи християни. Защото не били православни. Хубаво. Дали ти си в правата. И точно по символа на вярата. Те, нали, вярват, че Исус излиза два святи дух и от сина. И заради това трябва да ги пратим в бат. Така че кажи им, ама директно им кажи, да, за да може тето да се оправи. Германия, да. Германия е много християни, да. Извинявайте, Германия е много домове за стари хора, в които се грижат основно католически монахини. Католически монахини. Аз лично нашата фирма, в която работя, да сме. Даже в Книгата на Светите прочетете 31 декември, какво пише? За Пелагия и там няколко жени в Левания. Левания е Римлян. Левания, да. Римлян. Богати жени, които са раздали имота си, направили са църкви и в самите църкви те обслужват Бога. А католиците го правят на много места. Прочетете за майка Тереза, прочетете за Бернадета от Лур, да прочитат, да видят, че не е така, както и надъхват сега. А, не, папата. Папата какво е? Папата е един човек, той е християнин като мен. Той е по-ново страстен човек и той може да сгреши. И сега се оказва, че съдат някакви там, тето са убили, някакви свещеници за обрати и ги съдат в Англия, защото това е нова клевета. Вие разбирате ли какво става? Еди кой си пастир е обратен. Еди кой си свещеник. Затова не се бащайте на тия вътници. Добре, хората. Така за Йоанна, за нейната работа. А? За Йоанна, за работата. Нещо за работа. Значи виждам нещо подобно като тази колона или по-скоро стена. И една цепнатина на стената. И ти гледаш към нея и нещо обясняваш на някой и виждаш, бе, не е какво станало. Али ти го обясняваш на някой. Еми нещо трябва ти да обясниш.
Ама те трябва да поискат да им обясниш. Те трябва да си имат да обясниш какъв е. Откъде идва проблем? Добре. За Мирослав. В началото молитвата, ма съвсем така в началото, два делфина скучиха. След това от крака, от този крак, пътнаха 2-3 петулъчки долу червени. И дойде един човек, приличаше на него така, нали? Това точно не знам как, но приличаше на него. С една метла измете петулъчки. Измете ги. След това за него, става въпроса за него. След това виждам, че той ходи и бута една косачка от тия моторните коси. Коси. Коси трябва. И след това най-накрая вече една риба, бяла сребриста риба, голяма, плува обаче в тъмнина, долу на дъното. И се спря и почна да смучи от матилката, от чернилката, почна да смучи от черно. А за съпругата му виждам една гондола, като люлка обаче. Като люлка. И като се горее тая гондола, е така. И вътре гондолата имаше някой, но не можах да видя кой. Но гондолата се люлеше се едно вече човека да изпадне. Да изпадне от люлката. Ами домашна църква трябва ли семейството ви да бъде църква. Значи това зависи от запрошението. Утре е преображение. Утре е преображение. Преображение Господ. Тук се преобрази. Тук ще има ли служба? Не. Тук не. Ами добре, призовавам ви да отидете, ако можете утре някъде за църква. Преображение Господи не е малко празно. И да не съди били. Защото ако съждаме другите себе си, аз това дето го казвам, обърнете внимание на обикновения човек. Защото те обръщат внимание на големите работи. Обикновения човек, за съжалението казва, днес идвам отново към Арци, за една седмица са си изнавинали трима души, които са много по-малки, по 20 години са по-малки от мен, мъже. И тая жена стои там на портата и вика, Петре, ни останаха мъже в село, измре народа, мор. За една седмица трима души мъже, един след друг. Мор, молете се за България, милост Господи, милост. Но какво да ви кажа? Като заговоря с тях, да. Искат да слушат, не ми говори. Ако имаш да видеш пари, дай, иначе. Викам, можеш ли си купи и здраве с пари? Си ги носи парите. Имам ли пари и здраве си купа, е как ще си купи? Ще платят най-големите професори, вика и те ще ми. Да, пък са. Да не са здрави. А тях какво си греко? Ама не става. Химикали. Господи, слава да бъде името Ти. Молим и Ти сега, Исусе Христе, Сине Божий, Твоята благодат, любовта на Бога от съобщението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде със всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. И с целия наш народ. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи. Господ да бъде. Брати и сестри, благодаря на всички вас. Може да сме далече от Германия, но ви следим редовно и благодаря първо на Бога мене за всичко и за вашите молитви и за конкретно. И ние се молим за вас. Молете се и вие за нас, и ние за вас. Това е на духовно сме.